Господи Исусе Христе, Сине Божий, благодарим Ти, че ни събираш и Той следовет на вечерна молитва. Вярваме, че си посред нас, със Своя Дух. Молим Те да ни простиш каквото съгрешихме, волно и неволно, съзнателно и несъзнателно. Бъди милостив към нас грешните, благодарим Ти за здравето, което ни даваш, благодарим Ти за храната, за водата, за въздуха, за облеклото, за топлината. Благодарим Ти и за тези хора, които ги изцеляваш. Благодарим Ти, Господи. Слава да бъде на името Ти, укрепи вярата на болните, на измъчените, на старите хора. Моля Те, Господи, да благословиш всички Твои люди, които изповядват името Ти, които викат към Тебе за милост, за защита, за подкрепа. Бъди милостив към целият Твой народ. Моля Те, отново и отново Те молиме за мир в Израел, да настане мир в Израел. Ето чуваме неща, които ще се изпълнат според Божието Слово. Помогни ни да бъдем будни, трезвени, за да не би лукавия да ни подмами, да не излъже, да ни подхлъзне и да загубиме вечния живот, това съкровище, което Ти си ни подарил, благодарение на Твоята жертва, благодарение на Твоята смърт на Голгота. Благослови ни сега и ни подари благодат за служение, благодат за говорене, за слушане. Отвори ушите ни да чуваме, защото ето пророка изобличава, слушали сте, но не сте чули, гледали сте, но не сте забелязали, а помогни ние да гледаме и да забелязваме белезите на последното време. Явно е, че е последно време. Ето чуваме, че започва и строежа на третия храм, а това е сигурен белег, че скоро ще се появи и презряния антихриста, който Господ ще убие с духа на дъха на устата си. Но помогни ни да забелязваме белезите на антихриста и да се отклоняваме от тях. Помогни да стоим в Твоята благодат и в Твоята сила, да бъдем в църквата, да мислим за духовните неща, за онова, което е горе, както е писано, както предупреждава много пъти Божието Слово, да не мислим за земното, защото всичко земно ще загине и ще изгние. Благослови ни, Душе Святи, бъди с нас и изцелявай, изпълвай ни със силата си, утешавай ни, насърчавай ни, подкрепяй ни, изцелявай ни, Душе Святи, в името на Исус, и спасявай ни, Господи Исусе Христе, слава да бъде на името Ти. Амин. Цецка тука ли е? Не, ме, Цецка и Димче. А? А, тука. Викам, нема кой да дава тол. Тиха, кротка е. Ремонти? 652 песен не сме я пеяли много отдавна. Кой Бог е велик? Между другото, тази песен я пеят и православните християни, и католиците, и протестанти. Кой Бог е велик? 652. 652. Мерси. И следващата му е след това. След тази следващата също, след като я изпеем. Да, нещо ще кажеш след като изпеем. Amen.
653, кой направил и цветята? Нека да по-рано. 653. Кой направил и цветята? Кой сросится ги мои? Коим дарем изната, коим сказки украси, коим дарем изната, коим сказки украси. А во повтора се е тоа? Да. Коим на птичките крила, Тебе славят на землях.
Христос. Има още един куплет. Децата купееха в училище, всеки ден те славя Боже, с блага дума на уста. Всеки ден ти казвам Боже, от сърце благодаря. Благодаря. Трябва да се допълни. Номер едно. Като сега бех на село, понеже за птички става дума, и си седа там пред мазето и изведнъж една птица лети има право срещу мен. И падна пред мен, аз се хванах, обаче и от скумната по опашката. Някаква котка я е панала от скумна опашка и тя бега. Бега срещу мен и падна пред мен. И аз се хванах там, сложиха малко, тя трепере. А то се оказва, че е малка, защото човката е жълта и си отваря устата и мисли, че е майка и дава храна. И последен един ден там при мен и викам, какво да я правя сега тук. Тя почина си и изкараха навънка и тя. А дойде друга птица, точно на главата ми чър-чър-чър-чър, това майка. А тя се е разпознала. И като я поснах и фъркна, тя полете и другата заедно с нея и заминаха там към кушиите. Нека да си имат гнездо сигурно. Да, да. Защо тая птица бега от злото, а пак ми се доверява на мен, идва при мен? Господ я праща. А? Господ я праща. Господ я праща, да. А ти ли го да? Ако беше докопала котката, ще... Ще да я разпер душиша, но тя е фанал отзад до опашкато скупна и кара без опашка. Мисълта ми е, че ето тия животинки човек може, като гледа птиците, като гледаме слънцето, като гледаме дърветата, да благодариме на Бога, като това, което каза брат Тодор за тия деца, дето е пес, за всичко да ти благодариме, Господ. Да бъдем благодарни и тогава ще имаме мир и радост. Хвалете царя. Да. Да си изправиме. Трета глава
от посланието на светия апостол Павел до Колосяните. Тъй като сме възкръснали заедно с Христа, търсете това, що е горе, дето Христос седи отдясно на Бога. За небесното мислете, а не за земното. Защото вие умряхте и вашия живот е скрит в Христа, в Бога. В кого се яви Христос, нашия живот, тогава и вие ще, а кога се яви Христос, нашия живот, тогава и вие ще се явите с Негова слава. И тъй, умъртвете земните си членове, сиреч, пороците, блудство, нечистота, страст, лоша похот и користолюбие, което е идолослужение. Заради тия пороци Божия гняв иде върху синовете на непослушанието, сред които и вие някога се движахте, когато живеехте в тия пороци. А сега и ви отвърнете от себе си всичко, гняв, ярост, злоба, злоречие, сквернословие от устата си. Не се лъжете един други, след като съблякохте ветхия човек заедно с делата му. И се облякохте в новия, който се обновява в познанието по образа на своя Създател, дето няма ни елин, ни юдей, ни образване, ни необразване, ни варвари, ни скит, ни роб, ни свободник, а всичко е и във всичко е Христос. И тъй, като избранници Божи, свети и възлюблени, облечете се в милосърдие, благост, смирено мъдре, кротост, дълго търпение. Като се търпите един други и си прощавате взаимно, ако някой има против някого оплакване, както Христос ви прости, така и вие. А над всичко това облечете се в любовта, която е свързка на съвършенството. И мир Божий да цари в сърцата ви, към Него сте и призвани в едно тяло, за това благодарни бъдете. Словото Христово да се вселява у вас изобилно, с всяка премъдрост, учете се и се вразумявайте един други с псалми, славословия и духовни песни, като с благодарност възпявате Господа в сърцата си. И всичко, що вършите словом или делом, всичко вършете в името на Господа Исуса Христа, като благодарите чрез Него на Бога и Отца. Вие, жените, покорявайте се на мъжете си, както подобава, а именно в името на Господа. Вие, мъжете, обичате жените си и не ги огорчавайте. Деца, бъдете във всичко послушни на родителите си, защото това е благоугодно Господу. Бащи, не дразнете чедата си, за да не падат духом. Вие, робите, бъдете послушни във всичко на вашите поплът господари. Слушайте, слугувайте им не само за очи, като човекоугодници, а просто сърдечно, като се боите от Бога. И всичко, що вършите, вършете от душа, като за Господа, а не за човеци, знайки, че като награда от Господа ще получите наследство, понеже на Господа и на Господа Христа служите. А който върши неправда, ще получи според неправдата си. Лицеприятие няма. Да, може да се не. Лицеприятие няма. Продължаваме апостол Павел с тия свой поучения за двете църкви към филипяните, ефесяните и колосяните. Те си приличат. И така, като сме възкръснали в Христа, търсете това, що е горе. Говорете за това, което е горе.
Мислете за това, което е горе, което е бъдещето, което е свързано с бъдещето. Защото ако не мислиме за това, което е горе, а приказваме и проповядваме, непременно ще се научим да бъдем фалшиви и лицемерни. И ще бъде лицемерие всяко наше поучение и наше поведение като християни. Във всичките тия послания набляга много на светоста и на чистотата в отношенията между християните. Ние не можем да избегаме от този свят, но доколкото е възможно, препоръчително е да стоим малко по-настрана от неверващите хора, доколкото е възможно. Искаме или не искаме, тяхното неверие ще действа и върху нас. То ще действа. Ама какво да правим, когато в едно семейство мъжа е вярваща, жената не вярваща, а когато жената е вярваща, а мъжа не е вярващ? Какво да правим, как да се отделим, как да избягаме? Не може да избягаме. И тук ни съветва апостола какви да бъдат поведенията на жената, да спечели мъжа, на мъжа, да спечели жената, децата, за да им е добре, а и също така не дразнете на празно децата. Защото Господ понякога говори чрез децата. Чрез децата има много случаи. Много случаи. Аз съм слушал, нали, изповеди на християни, на пастири, когато са постъпили не по-християнски към майката, към жена му, и детето казва: тате, така ли щеше да постъпи Христос? Той като тебе ли щеше да постъпи? Или обратно, майката си зъби на мъжа си и детето казва: мамо, но кога ще стане това? Когато децата се възпитават във вярата. Когато децата от мънички са в църква. От най-мънички. И сега да говорим с псалми. И как да говорим с псалми, като не ги знаем? И ние сега, брат Димитър каза, да научим първия псалом. Неговата дъщеря на 2 години е знаела първия псалом на Исус. А ние го учиме цяла година и не може да го научим. И колко души го научиха? Един или двама. Ако ние знаеме тия псалми на Исус, кога ще ги научим? Когато ги учиме, когато ги четеме, когато, а не от време на време, да прочетеме нещо от псалмите, или да отворим да видим какво ще ни се падне от псалмите, ако не е хубаво го затваряме и отваряме втори път, нали? Нещо да ни каже Господ чрез псалмите. И тия псалми трябва да се знаят, трябва да се четат, да се учат малко по малко от мънички децата да се учат на Божието Слово. И има такова велико обещание. Ако моето Слово пребъдва във вас и вие пребъдвате в Словото ми, каквото и да поискате от Отца ще ви бъде. Каквото и да поискате. А ние искаме много работи. Много това, това, това и това иска и това и това. Ама Словото му в нас ли е? Ама Словото пребъдва ли в нас? Да не говорим и за тия дела, за които е срамно и да се говори и да се приказва. Нали, съжалявам, че ви казвам това, но при мене, нали, идват църквата и тук, и на други места, и по другите църкви, идват млади момичета и казват: аз блуд съм, брат Петър, помогни ми, не мога да се отърва от блуд. А тук какво пише? Нито да се говори за блуд, нито да се чува за блуд. Нито да се чува. И как може да си въобразява това момиче или това младеж, че Господ ще бъде с него, когато върши тия нечестия? Или злобе, или отмъстява, или какво да ви кажа? Сега не е заговорен, ама трябва да се говорят тия неща и аз ще го говоря, защото сърдите се, не сърдите се, каквото и да правите, нали? Аз ще ги говоря тия неща.
за да може да се светим и да се опомним, защото нещо ще ви прочита сега. Съжалявам, че я нема тука и не ви тука да са, пак ще го кажа. Боремира и Ценка. Всеки път се молиме за тях. Всеки път. Тя не е простила на брат си. Идва тук един брат да се молиме, неговата съпруга е болна от рак. Тя не може да прости на брат си. Е, на собствените си по плът, нали, брати, ако не може да простиме, как ще простиме на католиците или на, да не говорим, на атеистите или на други? Как ще им простим? По какъв начин ще им простим? Вижте, спомнете се какво направи стария брат. По-стария брат на блудния син беше изпълнил всички заповеди на баща си, но беше намразил брат си. Всичко беше изпълнено. Но беше намразил брат си. Защо? Той е твой син и изповяда богатствата ти с блудници и пияници. Този по-стар брат символизира нас, Божиите служители, които точно се стараме да изпълняваме каноните, доктрините, уставите на съответното вероисповедание, но с презрение гледаме на кащите се техни братя. Не само от другите християнски вероисповедания, но и от собственото ни вероисповедание. Такива служители служат като какви? Съблазън. Като слуги, не като синове. А брат Димитър от Ботонец ми се обади: молете се за мене да обичам Бога не като слуга, а като син. Еми, хубаво е да е, бъди му син. Кога? Кога ще бъде син? Когато всичко, което той каже, го правиш от любов и с радост го правиш. Изпълняваш заповедта на баща си. Може би се повтарям сега, мисля, че ви го прочетах. Слушах една много тъжна руска християнска песен, изпълнявана от свещеници. В нея се казва, че свещеникът е изпълнявал точно каноните на църквата, но не е обичал брат си и затова не е могъл да влезе в небесното царство. Брат, който се мисли за много духовен, обичаш ли родния си брат или сестра, или се сърдиш на Бога, че макар и да са по-големи грешници от теб, той ги благославя и отговаря на молитвите им. Сестро, която се мисли за много духовна, обичаш ли родната си сестра и родния си брат? Всеки да си отговори сам за себе си. Обичаш ли го? И тук ни съветва вече апостола любовта, която свързва всичко, защото без нея, но и тя е дар от Бога. Ако Господ не ни подари любов, кога ще ни липсва любовта? Ами когато сме горделиви, надменни, мислиме, че ние, хората, трябва да ни ръкопляскат, че те са длъжни да ни почитат, че те са длъжни да ни уважават. И когато във всичко, което вършиме, го вършиме така, като че ли Христос ни е между нас. А и всичко вършете от душа, всяка работа. И затова всеки човек, който върши от душа всяка работа, ще благоуспява където и да иде. Но има условия. Трябва да не отива събранието на нечестивците. Хора, които са нечестиви и говорят мръснишки вицове и гносоти, нямаш работа там. Ама отиваш там, защото ти е интересно. Хи-хи-хи-ха-ха-ха. Хи-хи-хи-ха-ха-ха. Хора, които знаят, че са грешници, крадци, разбойници, престъпници, лъжесвидетели, нямаш работа при тях.
Хора, които знаят, че са развратители. Развратители. Разната порнографска литература. Знаете ли колко са хитри? Имаше една вдовица в Самоков, нейните две деца беха се свързали с децата на Бога в Швейцария. Има такава църква, децата на Бога. И може би сте виждали едно земно кълбо и около земното кълбо се нахвана едно славянче, едно арабче, едно бяло, едно черно, едно негърче, нали? И така един мъж надгоре, над земното кълбо, се едно той Исус, много ги обича. И аз си казвам, сестро, моля ти се да прекъснат връзките с тая секта. Тя е опасна секта. Ти не знаеш какво представлява. Моля ти се, кажи им, не, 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 те си пишат с деца от тая църква. И един ден отивам в Самоков и тя каза, ужас! Изпратиха ми два големи кашона на децата, на моята дъщеря е в 9-ти клас сина и не знам кой клас беше, 8-ми или 7-ми или... На децата й кашони с порнографска литература. От децата на Бог. Затова трябва да бъдем внимателни какво четем. Сега, тук едно момиче беше, нема го тая вечер, едно младичко тук седеше на своето место и казва, че имало откровение, че при майка ми, при сестра ми има някакво списание, нещо, което е еретическо, сатанинско и се казва Па-шу-шу, нещо тако, Па-шу-шу. И аз се обаждам на сестра ми, абе има ли някаква книга, нещо ни... Ами вика, подаден ни е мой братовчет тук, ни е дал една много хубава книга, колко са добри индийците. Нали, колко техните религии са добри, колко са честни, колко са справедливи. Сестро, миналата седмица научихме, че в Индия тези много честни индийци са събрали хората от една църква, натрупали са ги на един куп, натрупали са дърва върху тех, запалили се и са ги изгорили. Тия толкова много честни индийци са го направили. Има ли в тая книгата Исус? А не, няма го. Еми, щом го няма, какво говорим и ние тук постоянно? И свърлете я тая книга от домовете си. Не я внасяйте. Благодаря на Бога, че Господ подейства чрез това момиче, шу-шу, някакъв си там, някакъв индиец, който учи хората да бъдат много добри. Много добре, да бъдат добри. Може ли да бъдем добри без Исус? Нема да може да бъдем. Не може да бъдем. Затова нема как да стане. Апостола казва тук, че той свързва всичко. Не може без него. Първо трябва да умрем за този свят, за целият този свят и нашия живот да бъде скрит в Христа Исуса. Да бъде скрит в Христа Исуса. Как ще бъде скрит? Ами като говорим, като си мислиме с Христос, но не го не хвърляме бисерите на свинете и светите неща на псетата. Усетиме ли, че някой се подиграва с нашия Господ, млъквайте, не се занимай. Много хора считат, че трябва да отидем в света да благовестваме. Добре, така казва Исус, идете по целия свят и проповядайте Евангелието на всяка твар. Обаче като отидете там между неверващи, те почват да ви се подиграват, да се смеят, да хулят нашия Господ. Там ли ви е мястото повече? Какво трябва да направим? А кажете ми вие. Да се изтопаме краката. Вие правили ли сте го некога? Никога. Никога не сме го направили. Да си изтупаме краката и да излезнем. Ама не, те може да повярват. Ама те чакай, те сега се подиграват, ама утре може да повярват. Нема да повярват, защото в тех е духа на Антихриста. В тех е духа на Антихриста, разберете ме. Защо повтарям това за полковник Владимиров? Дойде да ми говори да ме откаже от вярата. Нали? Моята характеристика била много добра, много добър работник, много съвестен,
послушен на началниците, както пише тук, каквото ми кажат, аз работа, напълвам. Обаче, вика, много си заблуден. Ма много си заблуден. Викам, какво съм си заблудил? Ами вярваш, вика, че Исус Христос е Син Божий. А Исус Христос изобщо не е съществувал. Той е легенда. Той е нещо като крал и Марко. И аз сега ви казвам, че не аз. Святия Дух го попита чрез устата ми. Аз не бих му задал този въпрос, като го знам кой и какъв е. А ти обичаш ли кого? Исус Христос. Какво? Мразя го! Мразя вашия Христос! А, точно това доказва неговото съществуване, другарю Владимир. Как? Как може да мразиш нещо, дето го не имаме? Ми то го има, затова го мразиш. А знаеш ли защо го мразиш? Защото в тебе е духа на Антихриста. Затова го мразиш. И сега, нали, сънувам сън. Петре, викате, излизам вънка, Владимиров на една клада, натрупани дърва и той отгоре. Ами да ме чуе и да се покае. Като пътувах в трамвай номер 2, на спирка Гаривалди, го виждам, че той се качва от предната врата и аз му казвам, Владимиров, ела тук на средната, на средата да се видим. И той като ме виде, скочи от трамвай и като побегна, ама бяга. Бяга, другара полковник. Ама защо бяга? Защо нещо да съм му направил? Нещо да съм... Защо бяга? Защото, казва, ще бягат, когато няма страх. Защо? Защото в него е духа на Антихриста. Разберете ме. И затова не си съсипайте нервите и здравето да се опитвате някой антихрист да го направите християни. Няма да стане. А какво трябва да му говорим? Какво трябва да говорим на хората в света? Исус много ме обича, не бой се, не се притеснявай. Той те обича, каквото и да стане. Нема сега. Една съседка там е починала на младо момиче, на сестра ми, и тя казала на майка и моите са болезнования, тя казала, а, тя там ги посрещат, вика, с голяма радост, после се прероди в някаква по-такава. Нали, с голяма радост, не се притеснявай, не, аз мога не се притеснявам. И хората се надяват, че техните близки, като ама вярвали, не вярвали, нали, отиват горе и после се прераждат. Продължаваме да обръщаме внимание на това, което апостол Павел говори на тия три църкви. Умъртвете земните си членове чрез... И тъй умъртвете земните си членове, сиреч, пороци, блудство, нечистота, всякакъв вид нечистота, страсти, лоша поход, користолюбие, което е идолослужение. Много вече сме говорили за користолюбието, вече не се нарича користолюбие, защото е такава негативна дума, но се казва финансов просперитет. И то финансов просперитет си е користолюбие. Защо ти да имаш милиарди? За какво ти са тия милиарди? Трябва да трепереш, да не дойдат крадец да ги открадне или да настане нещо. Задоволявайте с това, което имате. Добре, бъдете. Поздравяваме тия инициативните човеци, които не могат да стоят. Вършат нещо, за да може и от това, което те вършат, и други, за други да има работа и така нататък. Чудесно е. Но бягайте от користолюбието. Защото, вижте, не е тук само да ги говориме блудство, нечистота, страст, лоша поход. Вижте какво казва отдолу. Поради тия пороци Божия гняв иде върху синовете на непослушани. И тук между нас имат хора, които идват и казват, Божия гняв е върху мене. Защо е така?
Защо е така? Защо? Ами защото ги имаме етия пород за това. Нали? А какво трябва да направим? Изповядваме и оставяме. Изповядваме ги и оставяме ги. Благодарим я на Бога, но за тия сестри и братя, които беха изцелени от рак, които аз познавам около повече от, Коста казва, че са повече от 20 души, но почти всички, без изключение, когато ги питам, имаш ли аборт? Да. Един, два, три, пет. Един случай има 11 аборт. И Бог е изцелил от рак. Какво е това? Какво представлява аборт? Убийство. Убийство. Това са убийства. Изневери ли на мъжа ти? Изневерих. Изневери ли на жената ти? Изневерих. Изневерих. 90% от баптистката църква имаше една сестра, която е била помощничка на Ванга. И Ванга казва, на 90% от мъжете и жените Ванга отговаря, болна си, защото си изневерила на мъжът. Болен си, защото си изневерил на жената. Това отговаря Ванга. И по-късно аз се запознах с един пророк от Божия църква, Величко Симеонов, и той започна да идва с мене да се молиме за болни, и като отидеме при някой болен, и той казва, ми Господ ми казва, че си болен, защото си изневерил на жена си. И той вика, ми верно е. Казва на болната жена, болна си, защото си изневерила на мъжа, и ми вярно е. И само при един случай в Герман, при една православна християнка, и той вика, ми болна си, защото си изневерила на мъжът. И тя се усмихне и вика, братя, аз съм наистина много болна и много скоро ще се явя пред Божия съд. Но това, което говориш, не е вярно. Мъжът ми ме е вземал такава, каквато ме е родила майка ми. Имах 10 години съпружески живот с него, той замина за фронта, убиха го, друг мъж не познавам. Ама казва ми се, викам, лъжецо, ти си вземал това като той си го говори и то върви, изневерил си, изневерил се и какво става и само още една лекарка и тя каза, да не го казвам, вика, ще го направя, ще го му бие една инжекция, вика да го приспа, и ще види той едно изневерили, не изневерили, той моля ти се прости ми и се оказа, че той си говори така. Така, нали, било е. За това го говори апостол преди 2000 години. И знаеме какво е състоянието сега на света. Съжалявам, нали, мъже и жени гледат порнография. Кво има да гледате в тия гнусоти? Какво има да се гледа? Моля ви се, тая порнография изсвърлете от дома си. Нечистота, блудство, е това е нечистота да го гледаш. Изсвърлете го, не го гледайте тия мърсоти. Но когато се обърнахте, когато се отвърнахте, от всичките тия нечистоти, отстранете сега от себе си всичко. Гняв, ярост, злоба, злоречие, сквернословие от устата си. Гнила дума да не се намира в устата ви, казва апостола. Когато ме наказваше директора на 6 септември, един втори път намалява ми от 8 на 2 разряд. И аз го питам, кажи ми какво съм съгрешил, за да се поправя. Аз съм директор, да наказвам, ти оди се оплаквай. Бе, няма да се оплаквам, скъсах заповедите и ги пърлих. Викам, ето, няма да се оплаквам. Какво съм сгрешил, за да се поправя? Ами казаха ми, че ти си ме псувал на майка. Викам, аз съм християнин и такива гнили думи на псувни от устата ми не излизат. Такива гнили думи от устата ми не излизат. Ами това псувнята какво е? Какво е това? Ами нечистота е. Закана. Да се безчестят майка ти. Майка си да безчестят.
Не може християнина да псува. И може би си мислите, че това са древни работи. Но един ден се моля, Димчо не се сърди, когато казвам негови такива пропуски, и Евгений, моля се за тех и не мога да им кажа името. Стигам до тех, искам да се помоля и не мога, и не мога. И аз им се обаждам по телефона. Димчо, какво правите в момента, защото Господ спира молитвата, не мога да се помоля за вас. О, ако знаеш какво правиме в момента. Псуваме колегите, вика, на поразия тук. Ма вие християни ли сте? Ма християни сме. Ма нали знаете, че гнила дума не трябва да излиза от устата ви? Псуврата е гнила, мръсна, гадна дума. Не може, не може християнино, не може да псуваш. Не може, не е редно. И те благодариме на Бога, че благодаря ти, че ни изобличаваш. Съжаляваме, съжаляваме. Ами много ни ядосаха, ами много ви ядосаха, той дявол иска да ви ядоса и да ви накара да грешите и да сте отстранени от Бога. А то леко ли им стана с псалмите? Скверността от устата да не излиза гнила дума. Не се лъжете едни други. Не се надлъгвайте за най-малки работи. Сега, така са му казали на Божидар, извинявай Божидар, че го казвам, казва 100 лева ми е данъка. Питам там данъците колко му е, 70 лева е данък. Ама на мене ми казаха, вика 100. Ама бъди честен бе, говори истината. Ама може и да са му казали 100. Ама то сказване не става, то се казва. Като се плати, излиза бележка. Той излиза бележка, нали? Така че в най-малките работи бъдете честни. Бъдете честни, защото тук лъжичка, там лъжичка, една сестра, вие знаете, тя е почина, Занкина, Елена Занкина. Дали знаете, Бог и цари от диабет. Тя беше много зле, преподавателка в университета. И се надигат 30 души преподаватели от Софийския университет и отиват при Пенка Михайлова да се лекуват при тая врачката. И казва, като се наредихме, казва всички да се съвлечат до кръста голи. И ние вика жените, мъжете веднага се съвлекоха, а жените вика, как се влечаме голи? Всички до кръста голи, иначе няма да ви гледам. И разсъблекохме се. Какво прави тя с това всички голи? Взима контрол върху тях и почва да ги контролира. И в началото, вика, имаше подобрение. Но след това напълнихме болницата. Тия 30 преподаватели всички се разболехме. И тя толкова се е разболяла, че лекарите си говорили какво да лекуваме. Рака ли, диабета ли, псориазиса ли, не знам какво. И вие, които я познавате, знаете какво стана. Една молитва, рака изчезна. Изчезна псориазица, изчезна диабета. И когато тя отива да и правят там профил, нейната лекарка казва, това не е възможно. Това не е възможно. Втори път и прави и пише 15. Обаче тя чува глас. Иди в друга лаборатория. Отива в другата лаборатория 5. Захар 5. Значи она е лъж. И аз си казвам, махай се от тая докторка, ама тя е приятелка на дъщеря ми. Ама може да е приятелка, ама тая... Каква е тя? Ами лъже. Лъже да я тъпче с лекарства и да я умори после. Но тя казва, за нея се каза, нали, чрез Святия Дух, две неща. Едното е, че краде, и второто е, че лъж. Тази преподавателка и тя казва, не може да бъде, нито едното не е верно, нито другото. Аз не лъжа. Аз вика не лъжа. Обаче повтори Святия Дух и каза, лъжи с малки лъжички. А, такива лъжички, вика, да потвърля некоя лъжа на некой, да го изпързалям, да, права го. А не може да пързаляте никого. Не може, разбира, то си е лъжа. Малката лъжичка, какво е? Въдица на дявола. Кой е баща на лъжата?
Видявал е баща назад, тук излъж, там излъж. А по въпроса за краденето, обичаш да крадеш цветя. И тя вика, вярно е. Като видя некъде хубави цветя в някаква градина, огледам се, лево, откъсна си и си занеса цвета. Ма не може да крадеш, хората са ги поливали тия цветя, нали, грижили си и ти отиваш и им обираш цветята. Не може да крадеш. Нали? Аз съм уверен за нея, да, аз съм уверен за нея, че тя е в небето при Бога. И когато й говориха там, че е болна, че не, трябва да влезе в болница, тя дойде и тича по улицата пред мен и вика, как съм болна? Как да съм болна, когато съм здрава? Е, като навърши там 80-90 години, какво да правим, нали? Вече устаряваме. И затова тия неща, най-малките работи, хората в света обичат да се парзалят, да се лъжат. Абе чакате, вика една мадама, вика на портала, на някой младеж там. И той, айде, тъчи на портала, чака там, иде. А те хи-хи-хи, ха-ха-ха, смеят се, защото са го изпарзалили да отиде на портал. Или нещо друго, е такива лъжи. Те, ма тия лъжи, кой е баща на лъжата? Лукавия, едно след друго. Пазете се, стойте настрани, бъдете искрени едни към други, не се лъжете, защото вие съблякохте този човек, който е във света. И аз като проява някаква такова отклонение, моите работи си, ей Петре, това аз мога да го правя, но ти не, ти си християнин, ти не мога да го правиш, ти не мога да се гневиш така. Нали, нещо краниската казва, е, сега аз и нещо нямам какво там на крана и аз. Като се кача горе, ще те фърля от крана. И те викат, е, Петре, това един християнин, Христос няма да ги хвърли от крана. Веднага ме изобличават. Така ли трябва да бъде? Ми не трябва да бъде. Ярост, гняв, да ги нема. Не трябва да се гневиме едни на други. Ама той ме дразни. Ема нема да си дразниш. Злоба, злоречие, да говорим зло за другия, сквернословие от устата ни, гняв, ярост, казвал съм ви, сега се гнева, нали, може би съм по-отслабнал, нали, и духовно, но си спомням много случаи, когато в работата работех и идва някой, дразни ми, хули ме, нарича ме такъв, инакъв, за къв се мислиш. Аз си свиркам и си пея. Точно тогава изпълнавах е това, което казва апостол Павел. Щом идват някой да ме дразни, аз почвам да си пея не в красиви речи и молби. Не в красиви речи и молби. И той почва да ви, ти ли бе, ти си такъв, ти си фалшив, ти си лицемер, ти си такъв. Не в красиви речи и молби. И той, миличкия, не знам жив ли е, Никола се казваш, като взема един голем чук и като удари по една ламарина и машината издяфа, бам, с това гръмна цехата. Весяваме твоето спокойствие, като побегна по алеята, ма бега като куршум. Ма защо бегаш, бе човек? Защо бегаш? Не се гневете, не се разгневявайте. Той търси начин от дявола да ни изкара от равновесие. Защо? Да си загубим и мира. Да си загубим и Христовия мир. По този начин. Ама нещо става, ще пропаднете. Пак не си губете мир. Моя братовчет беше голям такъв пчелар. Може би имаше около 30 кошера. И беше, може би, най-възрастния човек в долу Камарци, нали, той беше професор тук, ама там си имаше вила и говореха там хората за него, той е най-възрастния, вече мина 90, ама ако знаеш колко мед е изял той, и аз го питам, много ли мед си изял? Бе, не е верно, бе, не съм изял, хапвам си медец по-малко, ама по-малко, не е от меда.
Обаче, зли човеци са му изстроили челичките. И измират и се чудат защо и накрая тия специалистите идват и му казват, я изчегъртай тук на клекалата, дето са на, дето клекат челичките и прати там да се види дали не е направено нещо умишлено. И се оказва, че много силна отрова е напръскана по клекалата на пчелички. И той, ама се ядосва, ама как може, ама това човек ли е, ама това са зверове, ама какво му правят тига пчеличките ви, ама какво му прави пчеличката. Но в същото време при мене започнаха, имах около 200 кокошки с един колега, се сменявахме да ги гледаме. И кокошките, както си вечер време си клекнат на клекал, тук пада долу и умира. Дойде така специалист, агроном, разреза ги, оглежда ги, вика, нема нищо, кокошките са здрави. А как са здрави, викаме, те са умрели. Дай, вика, вземи малко от храната и дай, в... не знам къде беше да се провери, имаше тогава някаква... Някаква фирма, не фирма, ами държавна инстанция, където проверяваха за храните. Агенция. А? Агенция по храните. Да. И пратиха с едно бурканче и оттам ми пишат. Храната ви е пълна с какво беше това? Пестициди. Пестициди. Пълна! И сега моя братовчет дойде дома и вика, и сега, защо Господ не ми опази пчелите, защо не ми опази на тебе кокошките, защо не ги опази? Ти какво ще кажеш? И аз му викам, знаеш ли какво ще кажеш? Господ даде, Господ взе, да бъде името Господна благословен. Ама не се ли ядоса? Ама ядосвам си, как да не се ядосвам, тия бели хубави кокошки имах едни хубави. Абе как да не се ядосам? А какво да кажа сега? Да се скъсам от яд, какво е това? Господ, даде Господ, взе да бъде името Господне благословен. И той си тренавик, абе ти си по-прав, ама аз това не мога го направя. Ти си по-прав. Абе кога ще си запазя мира? Когато губим и когато печелим. Когато губим, Господ даде, Господ взе. Нищо не мога да направя. И тогава Господ вижда какво каза Йо. Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословен. И той не беше някой сиромах, нали, или... И продължаваме натам, нали, това, което апостолът пише до Колосяните, то се отнася и за нас. Защо трябва да постъпваме така? Защото вие съблякохте стария човек и облякохте новия, който се обновява в познаването, в познанието по образа на своя Създател. Ние трябва да имаме познание, трябва да имаме знание за Бога. Трябва да знаеме Божията воля. За това, за това, дали е Божията воля. Много хора ми питат, дали е Божията воля да започна тук работа или там работа. Ако отидеш с Бога на тая работа, работата ще ти върви, където и да отидеш. Ако отидеш без Бога, няма да ти върви. Ако отидеш с Бога и работиш така, както Господ иска, ще благословяваш. Каквото и да работиш, такова обещанието на първия псалом. Каквото и да върши, ще благословяваш. Каквото и да върши, ще благословяваш. Ако отиваш без Бога, каквото и да вършиш, няма да благословяваш. И тук проповедниците на расизма са много ядосани на апостол Павел, защото бил писал, пред Бога няма нито юдей, ни елин, ни варварин, ни скит, ни роб, ни свободник, а всички и във всичко е Христос. И цитират тия стихове и казват, ето го,
Тоа, как да нема разлика? Има голема разлика меѓу Негера и тоа, какви бехте германците, какви им викаха, нали, те са вишата раса. Негрите били четвртата раса, не, третата раса, четвртата раса били евреите, петата били славяните, а те шестата раса. Само те са шестата раса. Не знам дали го знаете това, но американците подготвят една ескадрила от негри, но ги обучават много жестоко и ги пращат да воюват там, когато Англия воюва с... Имало и германци, които са били много добри лици. Има един такъв техен герой, който е свалил над 120 самолета на англичани и американци. И понеже, нали, те говорят, са, негрите са такива третата раса, а те така са ги обучили, много време са тренирали и са ги обучили, че негрите почват да свалят тия германските лице и вика, като го свали и минава по край, на него ми се озъби да види, че е от третата раса. Да види, че и той е човек като него. И той, нали, чета го некъде, че той 120 самолета, дето е, не могат, излезнали, съобщават на англичаните да внимават, че той е във въздух. Некак си обясняваха там, че с един балон, некъв балон, зад което е скрито оръдие, нали, минава разузнавателен балон и той излита в големия аз, излита и те с оръдието успеят да го ударят, свалят го и като го свалят, му събират неговите лични части и после ги хвърлят с парашут и пишат там: отдадохме последна почет на вашия герой. Той беше наистина герой. Е, това е християнство. Враг и му отдават последна почет. Нали така пише и в Еклисиаст. Врагът ти, ако умре или нещо, дай му последна почет, защото и ти си смъртен. Не се гаври с него. И така ние продължаваме с тия наставления на апостола към нас, към филипяни, колосяни. И вижте какво ни съветва и какво ни предупреждание. Вие сте избранници Божии. Вие сте избранници Божии всички, които сте повярвали. Защото не може човек да повярва Бога без Бог да го е привлекал към себе. Не може да повярва. На Томи баща му дойде дома. Ти ли учиш сина ми да вярва Бога? На времето. И аз му казвам: теб мога ли да те накарам да повярваш в Бога? Никога! Никога. Не може. Не става на сила. Не става. Не може. Обаче после повярва и си отиде като християнин. Вие сте Божи избранници. Облечете се в милосърдие, бъдете милосърдни. В благост, бъдете благи. Бъдете смирени, бъдете кротки и дълго търпели. И дълго търпели. Калинка, нещо има проблеми, ще се молим. Ама майка ти дойде ли? Тука. Ти се молим или искаш още малко да послушаш? Слушам и не изпускам нито една ваша дума. А, нито една. Ай, браво на тебе. Кротки, дълго търпеливи. Повтарям ви случая за... Сънувам, че там на село, които сте идвали, има манастирче, параклис. То се казва Светата Тройца. Така е. И събора е на 50-ти. И точно там, един престол, и идва един първи братовчет на баща ми, Никола Велев, застава пред престола
царя слиза от престола, отива при него, подава му ръка и му казва: Николе, радвай се, ти спечели вечен живот. Амин. И аз се обаждам на Буйчун. Абе, Никола Велев, жив ли е? Вика, преди два дена си отиде. Спечели ли е вечен живот? Това, което аз знам за Никола Велев, че беше най-кроткият човек в селото. Най-кроткият. Когато говореше, думите му беха благи. И затова неговия син са го кръстили Благия. Благия, нали, сина на Благия. А неговите думи, като каже: Пешо, какво прави в щата и как си, здрав ли? Абе, лъха от него крото си и вижда, че този човек те уважава и те обича. Изпълнява ли се словото? Блаженни кротките, защото те ще наследат земята. Не злобните, кротките ще наследат земята. А малко ли е това да спечелиш вечен живот? Да спечелиш вечен живот. По кротостта ви ще ни познаят. Не по злобата, не по бъба и тлъка, а по кротостта. Като се търпите едни други и си прощавате взаимно. Ако някой от вас има нещо против другия, както Христос ви прости, така и вие си прощавайте. И много хубаво, някои хора се дразнат от това. Прощавай, прощавай, е стига, какво има да ти прощава? Но е много хубаво, когато хората си прощават един на друг. И аз съм ви казал примера с тия мои квартиранти. Андрес и Мирям. Мексиканци, имах квартиранти. Католици. Всяка Божия вечер, преди да си легнат в хола, първо тя, Андресово, каквото съм съгрешила пред Бога и пред човеците и пред теб, моля те да ми простиш. Прощавам ти, Мирям, и Бог да ти прости. Ако и аз съм те наранил нещо и съм те оскърбил, моля те да ми простиш. Прощавам ти, Андресово, и Бог да ти прости. Молят се, четат един пасаж от Евангелието, молят се и отиват да спат. А, те католиците нямат Святия Дух. А това правеха всека вечер. Всека вечер. Немаха деца и у нас дойде един брат, молихме се и Господ му даде. Без дете дойде в България, с дете ще си отидеш от България. Слава Богу! Ама докторите казват, че няма да стане. Остави ги доктори. И те заминаха да учат в Пловдив. Беха такива специалисти по селското стопа. Агрономство ли? Да, в Пловдив. Защото главно се интересуваха от ябълките, защото в Мексико има много портокали, лимони, има ябълки. Нема и искат да засадат там ябълки в Мексико. И минаха 4 години и си тръгват за Мексико и минаха през София, минаха покрай мене и си го и водят, носят едно момченце. Как го кръстиха? Андрес на бащата. Изпълни се пророчеството, изпълни се, да вярвате и да помните това дете, че Господ ви предупреди, че дойде без дете, но ще отиде с дете в Мексико. И така те си прощаваха всеки ден. Има значение. Има значение да кажеш съжалявам. Ако обидиш някой човек, извинявай, съжалявам. Прощавай. И ти пък да кажеш: прощавам ти, Бог да ти прости. Толкова е страшно. Ама от сърце. От сърце. Не само да се върши. Защото, ама и да не от сърце, моята леля отишла на опашката да си купи хлеб на село. Ама на другия ден било Тодоров ден, трябвало да се причистяват. И постила една седмица и тя, милата, едва му ходеше и казала: едва му стоя на краката си, моля ви се, ще ви пуснете ли да си взема хляб? И там се обадила една жена: ще си пазиш реда. Ще си пазиш реда. Обаче другите хора казала: бе, дайте и на бабата тук да си вземе един хляб. Не,
ще си паше. Обаче, тя си пазила рада, взимала си хляба, обаче отива на изповед и на причастие. И викаме, аз трябва да поискам от тази жена, да й поискам прошка, защото съм виновен, че поисках да пререда хората. И отива от тях, тропа им, тя излиза там на балкона, какво има? Абе, извинявай, че нали, вчера така и така на опашката исках да мина, прощавай ме. Щом се признаваш за виновно, добре, прощавам. И се затвори врата. Щом се признаваш за виновно, прощавам. Така. От сърце ли? Не от сърце, ама обаче като отидах вика там, да се помоля и се изповядам и изведнъж пред чашата, която да се прича една светлина, светлина такава сребриста, топ, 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 почна да свети. И ме пита мене, каква е тази светлина? Ами това е светлината на Божия дух, на Святия дух, че ти си в светлината, че си поискала прошка. Въпреки, че един стар човек, нали, да поиска да пререди опашката, голяма работа ще стане, нали, ако го пуснем. И така обърнете внимание на тия думи. Словото Христово да се вселява у вас изобилно, с всякаква премъдрост. Учете се и се вразумявате едни други, с псалми, славословия, духовни песни, като с благодарност възпявате Господа в сърцата си. Благодарност. Господи, благодари ми. Господи, благодари ми ти за този ден. Господи, благодари ми ти за водата, за въздуха, за храната. Благодари ми ти. Благодари ми ти. За всичко да му благодарим. И сега тук задълженията на мъжете и жените. Жените, покорявайте се на мъжете си, както подобава в името на Господа. Заради Господа покорявайте се. Покорявайте. Слушах едно свидетелство на един брат, който е повярвал. И той бил атеист. И пиел много. И се прибира нощно време, 12 в 1 часа. И казал там на приятелите си, сега елате ми на гости, жената не е легнала да спи, чакам. Манджата е приготвена, вечерата е готова, затоплена е. Затоплена е и... затоплена. И когато отиват, наистина е така. И тя пита, защо го търпиш това пиянец? Защо? До кога ще го търпиш? А и те са такива. А? А и те са такива. А те са същите. Защо го търпиш това пиане? А тя отговори. Жал ми е за него. Защото ако той не повярва, ако той не преде живота си на Христа, цяла вечност ще гори в огън от този ден. Ще гори в огън. И все пак той е баща на децата. Не мога да го оставя. И понеже, поне тук може да му послужа, може да му приготвя яденето, може да му приготвя топлинката, да го приема, да го нахрана, тук да му послужа, защото ако не повярва и си отиде като невръст, там няма как да мога да му помогна. Това човек след това е повярвал и свидетелства. Чудна жена имах, затова повярва. Панчо имаше един приятел, който беше алкохолик, неговата, не знам, мисля, че беше журналистка, ако не се лъжа. До последния му дъх се грижеше за него. До последния му дъх тичаше, грижеше, Георги се казваше, той е човек. Той накрая повярва, нали, молихме се за прошка на греховете, вярвам, че си отиде при Господа, но тая жена бдеше над него като орлица и като майка му беше. Затова, понеже много е кратък този живот, онзи ден слушах един митрополит и казваше, братя,
Не може да си представите колко е кратък земния живот, докато се огледаме и той е минал. Нали? Ето, аз докато се огледах и 86 и 7 месеца и 5 месеца той е. 86 години и 5 месеца. Доде се огледах и 86 години пъркнаха и си отида. Колко е кратък този живот? И затова в този кратък живот да се стараваме да изпълняваме, да бъдем кротки, да бъдем, за да може да бъдем наследници. Мъжете, обичайте жените си, не ги огорчавайте. Аз знам такива мъже, които наинат говорят на жените си, за да ги ядосат и да ги огорчават. Даже мои роднини, аз съм ги гледал, мои братовчеди, и те, батко гледа го, ама нарочно ме ядоса, ама вика, той си смее, ами шо за ядоса? Правят си шеги с жените си да ги ядосат. А защо? Защо да ги огорчавате? Защо да ги ядосате? Не може ли да бъде по другия начин? С уважение, с любов, с радост да се посрещат. Не ги огорчавайте. Деца, бъдете във всичко послушни на родителите си, защото това е благоугодно Господу. Тук трябва да направим едно отклонение, че ако родителите казват да похулиш Святия Дух, тогава не се съгласявай с тях. Да похулиш Бога, тогава не се съгласявай с родителите. Само тогава. Но когато са писани тия послания, не е било каквото е сега. Каквото е сега. Между другото, разказвам някои работи. Вчера намерих един охлюв, охлюва си пази. А отгоре на черупката му едно е толкова охлювче. То се качило отгоре и с рогата, а оня го носи. И като го погледнах, викам само и за снимка. И отговаря на съвременното положение на децата. Имало е матриархат, когато жените са командвали, имало е патриархат, когато мъжете са командвали, а сега е детерахат. Детерахат качило се отгоре на черупката на майка му ли, на баща му ли и то го носи. То го носи отгоре. Детерахат. Но сега не дразнете децата на празно. Бъдете внимателни с децата. Ако правят пакости, наказвайте ги. Който жали пръчката, не жали сина си. Оня, който изпълнява капризите на децата си, отпосле ще им превързва раните. Значи аз съм свидетел, вие Панталей го знаете и Теменушка, те му изпълняваха капризите и аз им казах. Анчо, Нуше, ще му превръзвате раните. Запомнете какво ви го. Той каза, и аз съм бил непослушен като него. Но това не. Абе, наказвайте го, вразумявайте го. И един ден научих, че той просто се е ядосал там в училище, ударил една стъклена врата и си е срезал ръката. Срезал си от стъклата там. И те му превръзват раните. И аз им казвам, казах ли ви? Това не съм аз, това е Божието Слово. Божието Слово казва родители, които не спъват децата, не ги изобличават, после ще им превръзват раните. И това се изпълнява. Но не дразнете на празно децата, да не падат духом. Обикновено децата не могат да направят това, което бащата или майката прави. Ама остави го. Един път няма да го прави, втория път ще го направи. Нали? Защото те, децата, искат да подържават. Нали? Аз режех с бичкията на цяло едно дърво и на Панчо беше у нас и Христо, и той спана едно дърво и почна и той да търка, така да реже и той. Дай му, помагай му, кажи му, можеш. А не, от тебе нищо не става. Моя баща, вика, беше ловец. И вика, искам да те направя ловец, да ходиш, нали, да по гората, не толкова заради зайците и птиците, но туризъм. С цел да обикаляш. И аз вървам с него, отиваме на
когато точно тия комбайните даде ви пушката, вика, като се дигнат, няма да бързаш да стреляш, като се дигнат във лъж и се прицелиш, те ще се дигнат над житото. Добре, те се дигнаха и се завъртяха. И аз се завъртях, бам, като гърбнах и пола марината на... На комбайн. Той е на комбайнера, вика, какво правиш, бе? И баща ми дава пушката и от теб ловец се става. Нема да пипаш пушка повече, чуваш ли какво ти казвам? Еми, то не става така. От теб, вика, нищо не става, ама... Ама е прав, защо ще убивам животинките и зайчетата, тако. Да. Още един път ходих с братовчехи на зайци. Отиваме на зайци и моята... Обиколихме гората, обиколихме Гълъбец. Никъде нищо не срещнахме и по едно време се прибираме от Гълъбец и вървим по една така ратлина. И от другата страна, на, може би, на един километър една поляна. И там 5-6 зайци си играят си и тичат насам на там и аз му викам, бате, какво, гледай зайци да ни се подиграват. Ние цял ден ги търсим, прибираме се дома и Лера ми вика, какво бе, ударихте ли зайци? Не сме бе, не можахме. Ама аз пред цялото време се молих, Господи, моля ти се, опази зайчетата, не допълни. И той вика, абе, как ще се молиш, вика, да не ни излезе, абе, може ни да се... Ама как ще трепете зайчето, бе, нека си живеят зайчетата. А тя се моли да не убиеме зайчета. И така се отказах да ставам ловец, нема нужда да ставам ловец. А е добре да станем ловци на човеци, ама такива човеци, които да ги заведеме при нашия Господ. И тук за робите става дума за, нали, подчинените, във всичко да бъдем, да слугуваме, да работиме, не като за човеци, а като за Бога. И тогава работата ще ни върви. Каквото и да работим, ако я правим като за Бога, работата ни ще върви. Ако я правим мърляво, няма да върши, защото рано или късно тя ще се разкрие. Тя ще се разкрие. И затова ще бъдем и преценени като добри работници. И всичко, що вършите, вършете го от душа, като за Господа, а не за човеци. Каквото и да работим. Ако сеете, ако садите, ако правите нещо друго, правете го все едно, че го правите на Господа, а не да го правите така. Нали, ако чистите, ако метете, пак като че ни двореца на Господа чистите, а не с, като котката с опашката, дето вика народа, да минем и да кажем и почистихме. Знайки, че като награда от Господа ще получите наследство, понеже на Господа Христа служите. Наследство, имайте предвид, че всички вие, всички ние сме наследници. Ние сме наследници на Христа. Ние сме Негови по-малки брати и сестри. Има два случая в живота ми, когато са идвали хора и са се опитвали, нали, да ме... Ти защо се молиш така, какъв ти е... Ти да не си Син Божий и да не си какъв... Ами, е, булката ли поведаха там? Е, да има сватби, да има, нека има сватби, ама не знам защо Православната църква не препоръча в събота да се венчават хората. Не знам защо. Но това е отдел друг проблем. Те тръгнаха сигурно, да. Бог да ги благослови младите, да ги благослови, да са благословени, да ги пази, да им помага, да им даде чада. Развод да не видят. А? Развод да няма. Да няма развод, но да се обичат и да е това слово да се изпълни и в техния живот. Дали Бог да ги помилва и да ги благослови.
И така, ако ние изпълняваме тия съвети на апостола, ще бъдем наследници. Един е случай, когато дойде един брат и казва: ти защо се молиш на Бога за изцерея на болни? Имаш ли такава дарба? Защо трябва да имам дарба? Защо имаме ли право да се молим? Като бехме в Варна, там ме питат и ни младежи. Имаме ли ние право да се молим за болни? Вие как считате? Вие имате ли право да се молите за болни? Ама имате, разбира се. Какво пише? А повярвалите, не казва епископа, владиката или патриарха, трябва да си помоли. Да, има и за тех отделен случай, когато зле ли страда некой, да призове църковните презвитери да го помажат с масло в Господно име, и молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца, и ако е сторил грехове, ще му се простят. Имаме право да се молим. Но аз ходих, вика, при сестра Катя, имаше една сестра Катя на брат Янко от Божия църква, в младост тя имаше някаква дарба, как да я нареча, на тълкование ли беше, какво беше, или прозорливо, какво беше, но те отиши там и питали хората: то Петър Велев има ли сила да изцерява болни? Тя казала: Петър Велев няма никаква сила. И те право при мене тичат: ти нямаш никаква сила да изцеряваш болни. О, право ви е казала страха. Е, как право? Тогава що се моли за болни? Ама, момчета, вие какво мислите? Че човек има сила да изцерява болни? Еми ето, Бранхам, Осбор. Ама Бранхам ли ги изцерява, бе? Осбор ли ги изцерява? Това е. А вие знаете ли молитвата, Отче наш? И как да не я знаем? Ами, кажете ми как завършва. Защото е Твое царството. И махнаха. А после? Царството и силата. Чия е силата? Ами на Бога. Ами Бог изцерява. Ние говорим думите, но Бог изцерява. Силата е Негова. Твое царството и силата и слава. Другия случай, когато Иван Томасян беше обладан и дойде там на Були на Ливада, и аз попитах духа, който е в него, как ти е името, той каза: легион ми е името. Обаче, когато помислих да изговоря думите, казвам ви го като свидетелство, в което съм изживял, зад мен некак усетих някаква огромна сила. Зад мен някаква огромна сила. И когато казах: легион, в името на моя небесен Отец ти заповядвам, и той подскочи във въздуха от стола. Във въздуха подскочи от стола и седна, и освободе. И каза: брати и сестри, обърна се към те. Вие не знаете колко страшно е да те мъчат демони. Да те мъчат, страшно е. Обаче, после като дойде, казва: ти Божий син ли си? Викам: защо да съм Божий син? И защо се помоли така в името на моя небесен Отец? Ти да не си син Божий? Ами викам, аз съм един от най-малките братя на Господ Исус Христос. Защото Той, Исус, ни е казал така да се молим. Ти знаеш ли молитвата, Отче наш? Е, па знам я. Айде де, почни. Отче наш. Е, кой то е Отче наш? Кой е Отче наш? Еми Бог. Еми Бог. Еми ние сме синове и дъщери на Той е Бог. Какво има да се чудите? В името на моя небесен Отец ти заповядам. И тия бесове напуснах. И така. Така че имате наследство. Наследство нетленно. Бъдете готови за идването на Антихриста. Подгответе се за идването на Антихриста. Ще дойде ли ти? Вижда си, целият свет се объркал. Той си идва. Тая пандемия, постоянно говоря, че нема такова нещо. Нема и вчера по телевизията, немало никакъв коронавирус, немало, ама на той е умрел. И сега и на сестра ми казали: абе, това са глупости, бе, нема коронавирус.
Е, как глупости, нашата сестра Марина, вярваща сестра, умре от коронавирус. Ами, този, какъв беше там журналистът, дето на друг ден умре, след като му бих изжихте? Коритаров. Ама те може да са го ликвидирали. Ама те, всичко може. То всичко може. Ама, поставили си жехте, поставя, на друг ден умре ли? Умре. Ей, какво повече да говори? Кажи се. Брат Джони Нойер преди 2014 година му дадам пророчество, а някой да го слуша, че това ще стане. И е станало. Това има. Има. Това е световно. Второ за 2013-2014. И друго нещо. 20-та година. Да. Миналата година. Септември се каза, ура, ще има вероучение в училищата. Брат Оле, има ли вероучение в училищата? Има свободно издание. Свободно. Да, задължително. Излъгаха, брат Петър, журналист. Кой излъга? Журналистите излъгат. Така. А тия дето, политиците дето са кандидати, не лъжат ли? Те се лъжат и те се отговарят. Е, мисля. Че тия светски новини предполагат и нас да бъдем излъгани. Господ да дава мъдрост да пресяваме нещата. Ама и да не излъжат, бе, и да не излъжат, колкото не излъжат. Сега, ако мен са ме излъгали, че ще има вероучение. Аз съм си зарадвал, слава на Бога, че ще има. След това няма вероучение. Еми той, дето го казал, той се разкрива, че е лъжец. Той, ако е депутат или ако е президент или ако е някакъв там народ събрай, значи лъже. Значи лъже. Сега ние се молихме, ще има ли вероучение, на мене ми се казал, няма да има. А защо няма да има? Защото антихристи. Еми, защото са антихристи в... Вълчев ли се казваше, бивши министър на... Не той, и той е май бъл. Даниел Вълчев. Даниел. Той излезна по телевизията и каза, докато аз съм министър на образованието, вероучение в България няма да има. Той го заяви човек. Нали? Браво на него, че е искрен. А не другите. Добре бе, само ме изберете, аз да стана министър, па ще направя, нали, вероучение, ще направим вероучение, училище ще направим, да не говорим и какви вицове се говорят за тия кандидат депутати. Ама нема деца, ама нема училище, ама ще направим училище и деца и всичко. Всичко ще има. Само и само гласувайте за мен. Добре, сега, аз не ви казвам, утре ще дойде антихрист, но е възможно, антихриста да е жив вече и да се подготвя почвата за идването. Какво ще стане? Това, което, нали, сега има война, вражда между материализъм и окултизъм, между материализъм и идеализъм. Има вражда, но има един автор, Гари К. се казва, ще се обединят материалисти, социалисти, комунисти, анархисти, сатанисти, франкмасони. Нали, той обяснява, дава една фигура на един антихрист и казва, лявата му ръка са, лявата му страна са материалисти, социалисти, комунисти и анархисти. Дясната му страна са окултисти, сатанисти, франкмасони, не знам какви, изброява ги, там ги е написал. Когато дойде антихриста, те ще се обединят. Ще седнат на масата и ще казват, абе дайте да се разберем. И един руски такъв митрополит и какъв е бил, се е молил за антихриста, и му дава Господ някакво откровение, сънни видение, и че той се е възцарил. И пита баптистите, какво искате вие? Да се кръщават с потопяване и след като хората са спасени. След като хората са спасени, при баптистите да се кръщават с пълно потапяне. Вие православните, какво искате? Да се спазват решенията на 7-те Вселенски събори. Спазвайте си решенията на 7-те. Вие католиците, кой искате? Ами ние католиците искаме да си признае, че Дева Мария Присто Дева, вечно Дева, не е имала деца. Добре, вярвайте си, че Дева Мария не е имала други деца, освен Исус.
и папата, когато е на амбона, нали, там папата не греши. Добре, вярвайте, че папата не греши. Има ли други? Ами ние, адвентистите, искаме да не ни се пречи да си спазваме съботния ден и да почиваме в събота. На адвентистите да им се разреши да си пазят съботата и никой да не им пречи, ако трябва да работят неделя, други дни, но в събота да почиват. На адвентистите да им се даде пълна свобода да почиват. И така изрежда всички деноминации. Доволни ли сте? И един дядо се обажда и казва. Не, не. Аз имам един въпрос. Какво имаш ти? Какъв въпрос? Ти от коя деноминация си? Аз не съм от никоя деноминация, аз съм един недостоен слуга на Господ. Е, и какво искаш? Искам да си признава върховенството и божествеността на Господ Исус Христос, че Той е Божий Син. И да се проповядва, че Той е възкръснал. И Антихриста се ядосал, ударил по масата и казал, какъв Божий Син? Аз съм Божия Син. Това ще бъде Антихриста. Ще има свобода, ще има вероучение, всичко ще има. Но няма да разрешава да кажеш ти, да изповядаш е това Евангелие. Това му пречи на него. Защо? Защото в него е духа на... Той си е антихрист, духа на Сатана. Оттам ще ги познаем, по това ще се познаят. А не по това, че нали, това ще правим, онова ще направим, църкви ще направим, големи църкви ще направим, църкви вътре няма хора. Закони са тия църкви. Добре, сега ще се молим само информация малко за хората, които... И ще се молим за тия, за сестри, защото имате ли възможност още малко? Да, да. Добре, добре. Брат Христо обаче ще има някакъв въпрос. Добре, добре. По прочетеното, кажи, брат Христо. Деветия стих, брат Петър. Там пише, че съвлякохме стария човек. Кое? Съвлякохме? Така, което е следето избухно. А обаче, и на друго място пише, стария човек клее по измамителните страсти. За мен тук има някаква тайна. Само споделям. Нема никаква тайна, проста е работа. Ти знаеш как се сладисва дърво, нали? Взима се едно диво дърво, което да е устойчиво на всеки болести, Отрязва се короната на дивото растение, взимат се благородни калеми, разрезва се кожата, дето е, муска се калема, завързва се, аз съм правил такива присаждания, залепва се и това диво растение ражда хубави плодове. Хубави круши. Аз насадих, ние имахме в сухата река, като ни воднаха, там имахме една круша, е такива круши през август. Поздраваха, ама вкусни. Отрязах килими, калеми, занесах ги долу към Арци. Изсладисах ги, започна да дава ни хубави круши, но на Цонка майка и Иво тука ли си, Иво майче отзад, на баба му си измила това хацата от зелето, солта и го изсипала там до крушата и крушата е изсъхна. Много такива хубави круши. Този Иван, той ти е войчо ти Иван от Пещера, вика, Иванка ни караше да крадем от тия много хубави круши имаше до това. Ама викам да сте живи и здрави, бе, деца сте, ще си вземете от круши, ще си хапнете, няма страшно. Сега, какво става с това дръвче? Човека трябва да внимава, защото стария корен започва да пуска филизи. И тия филизи какви са? Ми диви са. Аз им във двора имах една синя слива. Обаче
не раждаше. Много и аз се отрезах. Но и отрезах така на един метър, та там да си режа дървата на този един метър. Обаче тя отдолу, отдолу пусна два филиза и те пораснаха и миналата година родиха такива джанки. Но жълти много хубави джанки и викам те тия по-хубави. По-хубави от синята сливка. И сега понекога тоя стария човек може да е по-добър от новия. Брат Христо, това искам да ти кажа, че тоя новия човек станава християнин и коли и беси, а докато преди да стане християнин е бил кротък, смирен и така нататък. Но ние трябва да внимаваме дали тия филизи не се надигат в нас. Надига ли се гняв? Надига се. Надига ли се недоволство, роптание, надига се. Еми, трябва да ги режеме тия филизи. Да ги режеме. Ами, човека тлее по измамителни страсти. Защо? Да. Защото иска да се налага. Защото иска той да каже. Защото той знае. Защото има гордост, има духовна гордост. Той знае повече от другите. И така, сега ще се молиме, но преди да се молиме, искам да ви кажа, така, да ви информирам, защото не чух. Ако имаш нещо по Словото Божие, казвай. Знам, че питаш. Другите има доста бележки. Сега, запишете си ония, които искаха, но това нещо, което го чета, то ще бъде, нали, записано, понеже това семейство от Пазарджик иска да изпратят храна на това семейство, което гладува в Добрич. Но, нали, аз казвам, този наш брат работи в полицията и при църквата обикалят хора, които искат пари за храна. И те му дават пари за храна и го проследяват. И той отива и си купува една торба бири. По 2 литра напълна бирите, вика, нали беше за храна. И затова вече за храна не даваме пари. И казва, съгласни сме на тия хора, които гладуват, да им изпратим колет. Пращаме, разбира се. Колет ще им пращаме, но пари на ръка не. Не. Никакви пари. Защото лъжат, защото има наркомани, защото има хора, които ще ги вземат за цигари, за алкохол, или за бинго, ще отидат там да играят. И този, тази царство небесни на Дани, но ние разбрахме, че той, когато идва от нас пари, иска от брат Жоро, нали, на Теменушка мъжей, иска пари и после беха му казали на Жоро, ами той отиде с твоите пари, там играе бинго. Да играе комар. Какво да правим с такива? Гладни сме. Щом сте гладни, ето ви един колет с храна, хапайте си, да ви е сладко. Трябва да сме разумни, така казва и апостол. И затова, чуйте го това, което ще го прочита. Град Добрич. Код 9300. Улица Силистра. Номер 18. Веска Стефанова Господинова, телефонен номер 089-236-7867, още един път, 089-236-7867. Който желая, може да им изпрати на това семейство колет, защото през зимата гладуват. Но през лятото бащата работи по строителството и дарома. Защо какво работи? И изкарва пари. Сега ще ви прочета бележките. Има много бележки тук. След това ще се молиме. Първо ще се молиме за Калинка и за майка и Славка. Преди това Виолета Стоянова, преди малко се обади. Знаете, че тя е с рак на панкреаса. Виолета е добре,
храни се добре, много добре се храни, но не надава в килограмите. Чакай бе, не бързи да надаваш килограми бе. Не бързи. Храни се, боле ли те нещо? Нищо не ви боли. Знаете какво направи Виолетта? В военна болест. Не искам никаква химиотерапия. Добре ли си? Да. Добре. Ама ние продължаваме да се молим, защото и врага не спи. Така е. Врага не спи. Мария от Елимперин. И вярно Исус казва. И прости ни дълговете наши, както ние прощаваме на нашите длъжници. И ти не прощаваш на брат си, не прощаваш на сестра си и иска с Бог да ти прости. Ми нема да ти прости. Ма нема да ти прости. Ама той е виновен, брат ми. Ма нищо, че е виновен. Пак трябва да му простиш. Пак трябва да простиш на брат ти. Виновен, невиновен трябва. Ама аз не мога. И щом не можеш, отиваш в ада. Отиваш в ада. Можеш да спиш в църквата, не можеш и да простиш на брат си, къде отиваш. И сега тази наша сестра, Господ показва милост към нея, поправя се по-добре, но стои на едно такова държи, защото не иска да прости на брат си. Абе, зарежи я тази градина бе, махайте си тези градини бе. Хора, нали, аз ми казвам за мене си, дойде една жена и казва, Петре, моята нива, едната граница е Петър Иванов Велев, отдолу. От към шосето. Ела да си вземеш нивата. И аз помислих и си викам. Ми щом като имам там нива, защо да не си я взема? И се моля, Господи, какво да правя? И сънувам баща ми, че ми казва. Не пипай тая нива. Не пипай там. Написали се те името, дявола го е написал, за да ме върже и аз да взема чужда нива и да попадна под проклятие. Оставай всичко, ниви, ливади, оставете ги, нема да ги носите на оне свет. Помирете се, защото иначе не мога да ви помогна. Така с тази сестра Мария, по-добре е също от рак на панкреаса, по-добре е, но трябва да прости на брат си. Не може, няма да стане без прошка на брат. Сестра Елена от Пловдив, знаеме, че е много по-добре, но не имаме информация. Мария от Ямбол също, рак нали, на гениталите. Олена, рак на дебелото черво. Теменушка, операция на главата. Мирослав в Германия. Имаш ли информация за Мирослав нещо? Не. Не. По-добре е. Чувства повече сили, храни се повече. Повече се храни, нормално се храни. Има болки там, това е. Но има болки пак там. Еми, има проблеми. Там е резано. То не е лесно да ти режат части от коста. Дупкано е. Чупено. Въртено е с бургия. Господ нали ми даде видение да не го правим, а той ни послуша. И така продължаваме. Мариан, знаете, Велико Търново, Мариан от Добрич, Йордан с краката и с говора, Виолета, не знам какво стана, ако някой има информация, майката на брат Иван от Мрамор, беше в много тежко състояние, загуби вече и ориентация. Не виждаше много дълго време бабата на Норчето. Ние ходихме с сестра Васка. Сестра Васка и кой още ходихме? Жоро ли бехме? Ходихме там в това село при баба и да се молим и за нея. Направихме отричан и помирния договор. Но тя се влуши много и беше няколко месеца, не познаваше никой, ни синове, има двама синове, ни снахи никой. Но като отишла втори път Нора при нея и тя, Норче, ти ли си, аз съм. Кво прави Петър Велев?
А в такова неадекватно състояние, какво прави Петър Велев? Абе вика, добре, молите ли си за мене? Моли ми се, бабо, моли ми се. И тя си премина, но Нора имаше сън за баба си, че баба й отиде в небето. В това състояние е била няколко месеца и там лекарката е казала, толкова е съсипано тялото и толкова е съсипано, че ако не беше в това състояние на неадекватност, отдавна да си е заминал. Но в това състояние тя само спи. Само спи. Сега това спане, което е изкуствено, те махнат ли апаратурата, човека си отива. Не знаеме, но продължаваме да се молиме за майката на брат Иван. Аз му казах да се моли Господи да бъде волята ти, защото Иван от Герман се помоли да остане и тя остана. Имаше откровение, ще бъде на много хубаво место, но зависи от това дали сина и ще каже да остане или да бъде Божията воля. Да бъде Божията воля или да остане. И той казва да остане. И тя остана. И той казва след 10 години сгреших. През това време правих къща, през това време се родиха три малки деца, през това време тя беше на количка. И какво като живя още 5-6 години, сгреших. Затова аз знам, че има такива учители. Който каже да бъде Божията воля, значи той не вярва, че Божията воля е добрата воля. Напротив, той, който каже, че да бъде Божията воля, точно той вярва, че Божията воля е добрата воля. Четех за един случай за едно болно дете, което е в кома, отива пастира и казва на майката, сега нека да си помолим за сина ти, а ти кажи, Господи, ето моето дете, което ти ми даде, аз го предавам в твоите ръце и те моля, нека бъде твоята воля. Не! Не! Защо не, бе? Ами, защото може да го вземе. Нека бъде Божието. И вика, цяла нощ сме се мъчили, аз ти казвам и накрая тя се измори и каза, Господи, ето детето ми, подарявам ти го на тебе, нека бъде твоята воля. И момчето вика се, отвори очи, обърна се към майка си и каза, мамо, гладен съм. Детето оздравя. Това учение е, че когато кажеш да бъде Божията воля, ти не вярваш в Бога, е лъжа. Напротив, точно тогава вярваш, че Божията воля е добрата воля. Да бъде Божията воля. По-надолу молиме се за Цветанка. Болки в колената, кръста, дясното рамо и за Николай. Тук ли е Николай? Ето го. Бог да го благослови. За Мара Пашова имате ли информация? Ами още не е добре. Не е добре. Мисля, че коляно е боли. Коляно. Няма сили, ама са... Продължаваме да се молим. Да. За Димитра, Димитринка и Любослав. Димитра е съпруга на мой първи братовчет. Много е зле. Тя е на възраст, 90 години. За Норчето, съвършено освобождение и нормализиране желязото, хемоглобина и да бъде освободена от болки в краката и кръста. Брат Минко, болки в краката. Северина, Георги и Калоян от Пазарджик, знаете Северина. Искаха да й правят операция на гениталите, тя отказа операцията. По-добре е, слава на Бога, но да даде пълна победа за Кристина и Розалия. Да се молим за Гергана, за изцерение на колената и за баща и Ниделин, за Димчо, Ваня, Димитър и Красимир, за Теодора и Мариана, незрящите, те
ви поздравяват и благодарят за това, че се молите за тях, за Павел и Теодора. За Бойка, тук ли е Бойка? Малката Бойка. Тук е. Ето тук. За разрешаване на нейните проблеми, но обещаха двама братя по-млади, по-силни да ти помогна там, ще се разберете какво трябва да се прави. За Роси Ганева, Елия и Полина, щитовидна жлеза, за Стефан и Мария, сина и дъщерята на Калинка от Вълчик, след тя си премина от коронавирус. Ето, няма коронавирус, па хората си преминават. И то внезапно, беше се подобрила и внезапно. И за да бъдат утешени децата й. За Наско Десислава и Михаил Германия, за Гергана, Николай и Апостолови, Гергана, Николай и Анастасия, за Емануил от Добрич, шизофрения, и за, къде ги записах тия? За Калинка и Славка. Да. Значи тя, майка ми, това е майка ми, след операция на черен дроб и след химиотерапия пак ще се сърсейки, така че ще ви помоля да се помолим за нея. А пък моите кръвотворни органи, белак и костен мозък също имат проблеми с тях. Да се помолим, да скоро оперирах от операция, му направиха на мозъка. Тумор махнаха, Людмил се казва, ако може също да се помолим, че няма и сестра му. Ще се молим отделно за Славка. И сега има тук много бележки, които ще ги прочета. Да се помолим за брат Коста и семейството му за изцерение. И благословение също и за духовно обновление. Той благодари, че ние ще се помолим и за брат Коста. Да се помолим и за Райна с Алхаймер. Е имало тук. Айцхаймер. За съвършено и целение. Благодаря. Моля ви, брати и сестри, подкрепете ме молитва Бог да и цари. Цистата на Кристина. Цистита. Цистита. Цистит, това е на... Мекора. Мекора. Моя кръст, краката ми и да ни освободи. Амин. Господ да ги развърже и напълно да ги освободи. Брата и сестри в Господа, помолете се Бог да укрепи вярата ми, да ме защити от бесовски нападения, да наставлява Бог моите близки за възрастване във вярата и за спасение. Да помолим Господ да ми посочи место за работа. Благодаря ви, Юли. Ама Юли тук ли? Не, няма. Благодаря. Добре, ще се молим. Защото той напусна работа или му е място там, тая работа, нощна смена, 12 часа. Пазете си съкровището, здравето. Идете да работите по 12 часа, това е капан на дело. Повече пари и след това олен.
Да работи по 12 часа и то лоша смена, работеше, сега е напуснал и да се молим и да си намери подходяща работа. Молитви за Лили Петрова, 85 годишна, от село Пав... Не. Пав... Павлина. Лили, Павлина и една сестра Павлинска си приема. А, сестра Павлина и сестра на 77 години. За здраве, сили и защита за брат Веско, укрепване, бащата... Деменция. Деменция, памета, майката, деменция, памета. Той миналата събота каза, че са по-добре. Дима, семейството с нужди чакат пратката, ако има такава. Брати и сестри, моля, помолете се за синовете ми Петър и Огнян. Бог да ги пази от зло. Също и за племеницата ми Люба, Господ да я благослови, благодаря ви, сестра Мария. Амин. Да се помолим за Данчето. Данчето е в Карлуково. Данчето е се само наранява. Болестта явно е, как се казва, шизофрения. Слушах една много тъжна руска християнска песен, изпълнявана от свещеници. В нея се казваше, че свещеникът е изпълнявал точно каноните на църквата, но не е обичал брат си и затова не е могъл да влезе в небесното царство. Братко, който се мисли за много духовен, обичаш ли родния си брат или сестра, или се сърдиш на Бога, че макар и да са по-големи грешници от теб, той ги благославя. Сестро, и ти, която се мисли за много духовна, обичаш ли брат ти? Обичаш ли брат ти? Добре, казвайте, ако имате други души. Кажи, брати ми. Аз пак същото. Бог да възстанови задължителното вероучение за дипломите. Да, да. Ти идваше... Предлагаше, ние се молихме и по едно време казаха, ще го възстановат, ама нищо не направих. И Бог да изцели кръвното. Съвършено. Амин. Сега, оправданието на депутатите е, че ако се възстанови християнското вероучение, трябва да се възстанови и вероучението на мохамеданите. То не изцеля така. Те го имат! То не е спирало тях. Те си го имат! Те си го имат в джами. Ама ще стане задължително и в училищата. За това става дума. То за училищата става дума. Как не можеш точно от вас? Моля ви се. Преди 9-ти септември. Остави преди 9-ти, говорим в момента. Продължаваме за вероучение. Друг. А, Панталей, аз не казах нищо за... Ето. Как сте? Къде е? Ето е. А, ето ти тук. Ей, извинявай. Добре ли сте? Благодарим на Бога. Слава на Бога. Какво мислиш за химиотерапия? Панталей, кръста и крака, какво става? Нека да бъде Божия. По-добре. Благодарим на Бога. Как ще бъде Божия? Благодарим на Бога. Добре. Друг? Там, тая страна. Нема. Ами да се изправим. Господи, благодариме Ти, че имаме тая възможност, ние малките грешни човеци, да идваме пред престола на благодата, да разговаряме с Твореца и Господаря на Вселената, да представим нашите молби, нашите прошения, нашите благодарения. Молим Те, Отче Святи и Праведни, чуй нашите молитви, в името на Твоя единороден Син дойдохме и Те молиме, сега погледни милостиво над нас. Помилвай ни и прости ни. Погледни на нас през кръвта на Твоя Син и благослови ни с всякакви духовни и материални благословения, от които имаме нужда.
молим и те, благослови ни с физическо и душевно здраве. Амин. Слава да бъде на името. Благодарим и ти, Господи. Особено те молим и за тези брати и сестри, които са в по-тежко състояние. Ние ти благодарим за Вили Стоянова, че е много по-добре, че се храни нормално. Тя все още иска да надава на килограми. Молим и ти да я помилваш, да я укрепиш и да я опази съвършено. Молим и ти за пълно и царение на сестрата Минушка и брат Пантилей. Съвършено и царение на духа, душата и тялото, съвършена защита на дома им. Алилуя! Молим и те, Господи, за Мария от Пловдив, за пълно и царение на тялото й, смамри този демон на рака и спади го от тялото й и това образование да се стопи, да изгори, да се увъгли и да напусне тялото. Молим и ти за Мария от Елимпелин, благодарим и ти за подобрението. Помогни и дай сили, Господи, от сърце да прости на брат си, да отстъпи там няколко метра от градината, да не се карат за тая градина, за да може ти да подействаш и тя съвършено да бъде изцерена. Амин. Защото това ще бъде за Твоя слава, а и за нейна радост. Дай простителен дух да прости на брат си, дай простителен дух да прости на племениците си, синовете на брати, които я укоряват и хулят. Молим и те, Господи, и на нас, на всеки един от нас ни дай простителен дух. Да се научим да прощаваме. Каквото и да ни укоряват, каквото и да искат. Молим и ти за брат Иво, Господи, промисли за неговата работа. Трябва да вземе едно сериозно решение в живота си. Дай му откровение, дай му белег, знак, какво да бъде неговото решение. Амин. Молим и те и за Господи, сестра Славка, която е между нас, дай пълна победа и пълно и царение на духа, душата и тялото й. Милост за Калинка, милост, Господи, за Цветелина, за майка й, не знаем и в какво състояние, но знам, че е в тежко състояние. Милост за сестра Розалия. Милост за Цецка и цери Гърбай. Милост за Кристина, за съвършено и царение. Милост за сестра Йоанна, за проблеме. Господи, ти знаеш в какво състояние се намира и сестра Калинка, моля те за пълно и царение на духа, душата и тялото й. Молим и ти и за Славяна, бъди с нея ръководия. Благодарим и ти, че между нас и сестра Мария, която прекара този коронавирус. Молим и ти за сестра Кинка и за нейните внуци, пълна победа и пълно и царение. Милост за Лили Петрова, за Павлина и за тая сестра, която е на 77 години. Господи, благодарим и ти, че родителите на брат Веско сега са добре, но те молим и за защита и пълна победа и пълно и царение. Милост за Дима и за семейството, които чакат продукти, защото гладуват. Господи, ето това момиче Данчето, което живее с Тервел и сестра Мария, сега е в момента в Карлуково.
обладана е явно от дух на шизофрения. Моля ти да я разбереш, да я освободиш, да я помилваш. Но трябва, аз не имам информация за нея. Това момиче има ли родители, има ли роднини, къде са те, интересуват ли се от това дете или са го зарязали там. Помогни на Тервел и сестра Мария да бъдат внимателни към нея, ако тя се завърне, защото то не е виновно, то е обладано от този дух и този дух не се шегува, когато разиграва болните. Молим и те за Петър и Огнян, благослови ги, помилвай ги и цари ги. Молим и те за Люба, Господи, благослови я. Молим и те, Господи, за да посочиш място за работа на брат Юли от Благоевград. Помилвай го, благослови го и опази го. Амин. Да не се отклони от вярата, но да се утвърди във вярата. Амин. Също те молим и за сестра Кристина и цари цистита на тялото й и кръста й. Амин. И болките в кръста и краката на сестра Розалия. Амин. Да бъдат премахнати в името на Исус. Амин. Да се помолим и за Райна, също болна, Господи, и цария мозъка й. Молим и те за брат Коста и за неговото семейство. Той мисля, че е в Германия, там където е, ти бъди с него, ти го ръководи, ти го пази, ти му помагай, Господи, на силите и слава да бъде името ти. Молим и те за Теодора и Мариана, незрящите, отвори очите им, Господи. За Тебе е възможно. Молим и Ти за Павел и Теодора и цари брат Павел. Молим и Ти за Бойка, разреши проблемите и цари тялото й. Молим и Ти за Роси Ганева, Елия и Полина и цари щитовидните им жлези. Укрепи във вярата Стефан и Мария, които внезапно се разделиха с майка си. Ние вярваме, че тя е в небето. Молим и Ти за нас, за Десислава и особено за Михаил, малкия Михаил, пази го и помагай му да бъде послушен на родителите, за да му бъде дошле добре. Благослови сестра Гергана и цари колената й. Молим и Ти за Емануил от Добрич, болен от шизофрения. Помилвай го и цари го, Господи. Благодарим и Ти за Виолета Стоянова, че е добре, че се храни. Амин. Господи, благодарим и Ти, че тя е по-добре. Също Те молим и за сестра Мария от Елимперин. И двете са с рак на панкреаса и тя е по-добре. Молим и Ти за Елена от Пловдив. Молим и Ти за Мария от Ямбол. Молим и Ти за Олена от Казанлъшките села. Молим и Ти за Антония от мултиплена склероза. Молим и Ти за Мариан, вдигни го от леглото. Молим и Ти за брат Мариан. Бронирай го срещу магиосниците, да не му пречат на служението. Молим и Ти за сестра Виолета от Мрамор. Тя е в болница. Смири се над нея, Господи, и помилвай я. Молим и Ти за Васил, Мария и Янка от Правед. Молим и Ти за Димитър, Димитринка и Любослав. Молим и Ти, Господи, за Северина, Георги и Калоян от Пазарджик. Молим и Ти за Норчето. Изцери и освободи и нормализирай желязото и хемоглобина в кръвта й. Молим и Ти, не знаем и каква е причината. Господи, Ти знаеш, костния мозък ли трябва да произвежда това желязо и това хемоглобин, Ти знаеш. Но Те молим и също да изцериш кръста й и болките в краката и в ходилата й. Също Те молим и цари брат Минко,
от Троян, който има също болки в краката. Молим и ти за брат Димчо, за сестра Ваня, за Димитър, за Красимир. Господи, благослови ги и помилвай ги. Алилуя! Сега те молим и Господи, души святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце, прегледай ни, очисти сърцата ни, освободи сърцата ни, и цари ни, и помилвай ни. Господи, смили се над нас, бъди милостив, и действай с изцелителната сила в името на Господ Исус Христос. Изцелявай и премахвай, молим ти, души святи, в името на нашия Господ Исус Христос, изцеление в главите, премахвай главоболия. Нормализирай зрение, изцелявай очи, изцелявай слух, изцелявай гърла, премахвай кашлици, изцелявай хранопроводи, изцелявай трахеи, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай панкреаси, топявай туморни и ракови образования от телата на твоя народ, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай лепсимия, изцелявай, Господи, генитали, изцелявай сърца, изцелявай кръвоносни артерии, вени, изцелявай стомаси, изцелявай черва, Господи, изцелявай всякакви болести и страдания по телата и душите ни, изцелявай диабет, изцелявай, Господи, и премахвай шизофрении, натрапчиви мисли, магиоснически дела. Моля те, разруши делата на магиосниците в телата ни, в душите ни, в духовете ни, в домовете ни, и докарай ги до покаяние, за да се спасат душите им. Господи, пази Твоя народ. Молим и Те за Панталей, и цари костите му и ставите му. Съвършено и царение на сестрата Минушка, благослови и сина им. Христо, опази го от съблазните на света. Молим и Те, Господи, за сестра ми, благодаря на Ани и на това откровение, че в нейния дом е дошла една книга, която изглежда много хубава, красива, но там го няма Господ Исус Христос. И ти чрез тази сестра и този брат направи тя да изхвърли тази книга от дома си. Пази ни, предупреждавай ни за капаните, за хитростите, за мрежите на дявола, който ни поставя пред краката, за да ни препава. Моля те и за брат Янко, и цари го, Господи. Ето той повече от 2 месеца е болен и ние те молиме, и цари го съвършено от тая паника така и пораженията, която е дала върху храносмилателната му система. И цари го съвършено, Господи, слава да бъде името. Алилуя, слава да бъде името ти. Господи, помилвай твоя народ. Смили се и на тия, които чакат, Господи, твоето благословение. За Юли, за Яков, за Давид, за Цветелина и сестра, за Николай, и за други сестри и братя, за Ели, за Бойка, да си намерят другари в живота, да бъдат верни християни. Моля те, защото знаем, че ти си световник, да промислиш да създадат здрави християнски семейства, в които да царува твоя дух, дух на любов, на мир.
на радост. Слава да бъде на името Ти. Благодарим и Ти, Господи. Сега искаме да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата от вече на Бог. Амин. Вярва в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слез от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе распна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда комуто се покланиме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме спасение на мъртвите и живот на вечния век. Амин. Господи, издигам тези дрехи да бъдат осветени и когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата на Твоите деца, силата на Святия Дух да дойде върху тях. Амин. И в името на Отца и Сина и Святия Дух ви заповядваме болестни, зли, нечисти духове, духове на шизофрения, на самовнушение, на лудост. Напуснете телата им, отивайте там, където Бог ви е определил място, не се връщайте. Напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Магьоснически духове, върнете се назад. Не увреждайте Божия народ и Божии чада. В името на Исус. Амин. Господи, молиме Ти за вероучение в България. Милост Господи. Невъзможното за човеците е възможно за Тебе. Нека Ти управници да разберат. Няма да има правда, няма да има равенство и братство, докато няма вероучение в училищата. Децата са ограбени и духовно изтормозени, измъчени. Господи, смили се над нашия народ. Благодарим и Ти, че ни пазиш от природни бедствия, но Те молим и за напред да опазиш град София, страната ни, селата, градовете от катастрофални земетресения,
от пожари, от наводнени, от други бедствия. Молим и ти за мир в Израел, за мир в България. Слава да бъде на името ти. Господи, не знаем дали тази информация е точна, дали наистина вече в Йерусалим и то в мястото, където се владее от палестинци, се правят сондажи за построяването на третия храм. Нека бъде Твоята воля и ние знаем, че тя не може да бъде променена от никого и от никой. Защити нашите брати и сестри в Индия, които ги преследват, Пакистан, където ги избиват, където и да се по света. Ония наши брати и сестри, които страдат за името ти, двойна, тройна и стократна благодат им давай, за да устояват. Слава да бъде на името ти. Поклон на святото ти име, свята Тройце. Един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Амин. Кой? Антонет. Антонет, питам дали е тук. Когато в началото се молеше благослови и виждаме едно око и една стрелка сочи към окото. Аз имам това. Е, вижте си, а това око... Ухо. Ухо. И една стрелка сочи към око. А кого да благослови? А? Кого да благослови Господ? Да, всички. За нас, да. Ами, отпушете ушите си и слушайте Божието Слово, това значи. Отпушете ушите си. По време на молитвата моите уши изпукаха и аз започнах да чувам малко по-добре, но после пак ти затвори. Слава на Бога, давай. За Славка. Та голямата цигулка, ето се слага долу, виолончело ли се казва? Виолончело, да. Виолончело. Ами виждам така... Май контрабас. А кой е това? Не, не, лък имаше. Лък. И сестра Калинка седи там и движи лък. За майка пък се вижда това... Да дирижираш атмосферата дома, ти си командир там. Не съм, аз просто бях против химиотерапията тогава. Вие знаете, че се молихме за нея. Това е единственото, което се опитах да повлияем. Тя реши да отиде на химиотерапия, не и помогна. Това е единственото, което съм се опитала. Е, ма то тя решава. Идейте, нямаме право, защото после ще ни обвинява дявол и ще кажа, ти си виновен, ти си виновен. Хората сами решават. Благодариме сега, да види Стоянова е много добре. Вие знаете ли с нея какво се случи? Предложиха и във Военна болница химиотерапия, тя се отказа. Отиде в какво беше? Токуда ли беше? Токуда. И сега е много добре, храни се много добре, но за сега е добре. Казва, не мога да... Нема болки, нема проблеми, храни се, а за да се храни човек с рак на панкреаса, значи и царет. Това може да бъде човек. Не може рак на панкреаса и той да се храни нормално. Явно тя е царена, но Господ да я опази, защото има и много врагове. Обаждали са се на мъжа и жената е прежълтяла, умирали, какво става? Абе, какви са тия хора, ама какво да ти кажа, всеки хора има, какво да правим? Нечестивци. Трябва да издържат. Но молете се за Калинка, за Славка. Има ли едно обещание? Ще изпият нещо смъртоносно и то няма да им повреди. Ами има, ама на кои? Повярвалите. На повярвалите няма да им повреди. Значи трябва да повярваме, че каквото и да изпиеме, аз съм пил. Аз знам, че съм пил изотопи. Пил съм отрови. И те много добре знаят моите врагове. И ето ме пред вас жив и здрав. Е, и минах през разни промивки там и така нататък, обаче съм тук между вас. Не ме отрови. Но
Ако Господ ти каже, тогава те съветвам послушай. Ако Господ ти каже, не отивай там, не прави това и ти отидеш, вече ти си отговаряш. След това си отговаряш. Брат Петре, ама ти не си ги пил доброволно, нали? Е, не съм ги пил доброволно, разбира. Добре. Момичето в Кралупово мисля, че е за сестра Мария. Да, че. Знаете сега, едно гребло е така, го виждам. Паднало са шишовете нагоре. Греблото. Да. Ма, то не е търмък. Абе, объркал гребло. Сложено се това, ако някой застъпи, може да е. Явно объркано е. Не се чисти, а се цапа. Това значи. Брат Юли, моля ми се сърне, моля ми се, ще кажа, така ми чувам. Брат Юли има други задачи, не да търси работа, има други задачи. Той знае добре, ама... Добре, обаче искам да ти кажа нещо, че брат, сестра Бойка, голямата, като дойде демокрацията и имаше един брат пророческа дарба, Боби Беловарски, няма нужда да работиш, ето тук е писано, враните нито сеят, нито жънат и Господ ги храни. И тя напусна работа, си имаше работа и после няма какво да яде и се наложи да отиде там да продава на пазара и настине и се разболя. Така че внимавайте с тия, нали, аз не казвам нищо, за него има друга работа, но той трябва да яде. А баща му ще го подгони и ще каже, може да не работиш. Може ли да не работи млад човек на 25-6 години? Противно на Словото е, брат Христо, защото Господ казва, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Трябва да се работи. Ако има за него друго служение, Бог да му го открие. Но, извинайте, но имам тук още един брат, за който една сестра му е казала, че той не трябва да учи, не трябва да работи, защото Бог го избрал за служител. Ама ти можеш да бъдеш служител на Бога в Министерския съвет. Можеш да бъдеш служител в Народното събрание. Навсякъде. Може ли да те употреби? Може. Може да те употреби в затвора. Отива в затвора и там Бог те употреба. Където и да си. Но, извинай, че ти го казвам така, но така мисля, че не може Святия да каже, Юли не трябва да работи. Не има такова нещо. Има други задачи, друга работа за него. Вместо това, което търси, има друга работа да върши. А той се противи. Но аз ще говоря с това. Това е нещо друго. Това може да е друго. Така. Не е така. За мултиплената склероза. Да. Може би е бирано шиша, обаче виждам шишето. Ето тук нагоре. И една капачка тия. Това са... Да. Ломарените, разясано. Еми, има някаква ръжда. Тая ръжда може да е на омраза, може да е на непростителност. Непростителност. Нали, говорих ви преди малко. Ако не прощавате на брат си, на сестра си, няма да ви чуе Господ. Днес ви нощеска да викате и да постите, и каквото и да правите, първо трябва да простите и тогава да заставате пост. Иначе е фарисейска работа, фарисейски пост. Иначе сме въросани гробници. Въросани гробници изглеждаме много духовни, а не мога да простиш на брати. Защо? Ами, защото те настъпил или ти е вземал нивата там. Вземал е повече. Нека взима, остави го да взима. И като пак се моли изцели, изцели, пак даде благодат на конци. Ами, приемайте изцелението. Той като казва изцели, амин, казвайте и готово. Брат Янко, много трудно така, обаче ще го кажа това, което ви е за момент. Пърти брат Петър като за домати, такива прати толкова дедели, и един такъв сноп, така се издига. Да. Пърти за домати, едно снопче, така пърти за домати. Това за какво е? За брат Янко, дървени прати. Абе, аз усетих голямо повъзване, Янко, надявам се, че ще бъде изцерен. Месец и половина страда от нещо, което не му дава мир. Бил е от коронавирус, много тежко състояние и сега има поражение от това коронавирус. И за вероучението, дето се молим,
месеци, да не кажа години наред. И мен сами се даваше, че управници антихристи не могат да дадат вероучение Христово. Еми да се молим за управници християни. Амин. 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 Благодаря на Бога, че допусна едно изпитание миналата седмица здравословно, обаче даде изходен път, понеже му се покорих, показа ми какво да направя и аз го направих. Благодаря на Бога. През седмицата имах няколко видения за различни проблеми. По повод на всички тези раково болни, по повод на лъчелечението, по повод на химиотерапията. Значи за лъчелечението, знаете, че на Л-таблата има една табелка, на която пише високо напрежение, опасно за живота и една червена светкавица. Това виждам за лъчелечението. За химиотерапията виждам един огромен динозавър, който отвори уста. Каквото искате, мислете, това ясно го виждам. Не коментирам нищо. За теменушка. Когато се молих да има благодат, я виждам така весело усмихната на слънчево време. Около нея се въртат виолетови цветчета, така около главата и около лицето, и тя диша с пълни гърди. Явно има благоухание. За Йоана виждам едно военно летище. Тя облечена като летец, държи шлемофон и върви. И така в далечината виждам един изтребител, подготвен за излитане. Вероятно трябва да се моли, за да може молитвите и да бъдат чути. Тя не че не се моли, но явно постоянно трябва да се моли. Така за дрехите излетя един бял гълъб, докато се молеше брат Петър за дрехите. За... Пак се сетих за раково болните и за тежко болните от болести, които са с демонична опресия. Молете се на Бога, Бог да ви открива, ако имате все още неизповядани каквито и да било грехове. Това ще бъде от голяма полза, защото се случва човек да си спомни за стари неизповядани грехове. Още за вероучението. Значи, докато чакаме и се молиме за вероучение, учете децата си в къщи и в църквата. И още нещо искам да кажа, дано да не е верна тая новина, но покрай коронавируса не са открити 1 милион раково болни, които сега започват да излизат. Да се молиме за тия хора. Това мога да кажа, дано да не е верна тая информация, ама в рамките на тая година са се разболели и чак сега са диагностицирани. След една година. Защото всичко отива за коронавирус. И доста от болестите не се диагностицират на време. Нека Бог да ви благослови. Съгласен съм с Панчо, че може да сме забравили. Да не сме простили миналата седмица. Аз сънувах един сън на село, че с брат Георги Цеков трябва да закараме две коли, такива волски коли, с биволи прегнати, да ги закараме в един двор, да влезнат там. И той ги закара, влезна, обаче тия биволи, които аз ги водех, нали, и той води с синджирите за юларите,
тия дето аз ги водех, влезнаха, намериха едно така мокро место, там изре малко вода и те легнаха във водата. А биволите много обичат да се охлаждат във водата. И аз дърпам с тия синджири, удърм ги, дърпам те така във водата си лежат и в скалта си лежат. Не, вода, то е калта. Аз му разказах съня, а той казва, еми, като не искат с юларите, за биволите знаеш ли какво има? Казва се остен. Едно дърво, отпред има един пирон набит обратно и като го бодне с пирона да видиш как тръгва. Кои са тия, които лежат в калта и ние си говориме и си повтараме и си... Знаете ли кои са тия? Тия са, които си блудстват, идват тук, ние си говориме, ние се молиме и само губят времето на хора. Други се карат с братци и сестра си, не прощава на сестра си, не прощава на братци и Господ да ни благослови. Нема да ви благослови. Е това, което каза Панчо, е така. И знаете ли къде трябваше да ги закарам, закарам аз тия биволи? В дома на един човек, който когато се раздаваха нивите, нали, аз съм бил тогава дете, на, когато са взимали нивите, аз съм бил сигурно на 13 години, то си спомням, че съм водил биволите, когато там някой от моите родини оре нивите. И аз знам тая нива къде се намира и другата я знам къде се намира. Но тия хора, където трябваше да закарам тия биволи, когато раздаваха нивите, и аз им казвам там на комисията, е тук ми беше нивата, е тук е нивата на майка ми, тук другите ниви, тая от баща ми, тая на майка ми. И се явиха двама души, които казват, това не е верно, тук вие никога не сте имали нива. И, нали, и те ги послушаха тех и ми дадаха една нива, която е близо до тех, но е под железорешетъчен стоп. А там не е редно нито да седиш, нито да ореш, нито да копаш. Както и да е. И понеже те излъгаха тия двамата, те си отидаха и починаха. Много скоро след това починаха. Но аз не бех им простил. Аз не съм им простил. И затова сега, когато се молим и за тия хора, които имат проблеми, а аз не съм простил на уния двамата, че са излъгали, няма да има резултат. И затова казвам, Господи, от сърце им прощавам тая нива и тия ниви там. Давай ги на който искаш, аз с ниви няма да се занимавам, моля ти се, ако трябва, ако има някой и търси ниви, да му ги дам, да ги оре, да ги работи. Само и само прости им на тия, на тия хора, които казаха, а те и двамата си отидат. А те са по-малки от мен. Не могат да... А те не знаят. Те викаме, ти си бил на 5 години, бе, ти ще знаеш. Аз тук съм водил и съм орал, защото имам един такъв спомен. Не знам на колко години съм бил. Сигурно на 7 или 8. Защото са, ралото е, е от тук до тук, нали? Ралото е толкова голямо. И през 4-5 ниви една жена вика на, там на леля ми, ано, абе как това рало, оре съм обе. Аз съм колко на това, колко, нали, дръжките. И така, таки ги държавам, аз съм орал. И това съм го запомнил. И тая нива я помня. Не, тук вие не сте имали нива. И двамата си отидат. Ама аз не съм им простил за тая лъжа, а трябва да прощавам. Ама трябва ли, казва, да прощаваме, ако не са ни поискали прошка? Ами трябва, бе, брат. Трябва да прощаваме. Искат, не искат прошка, прощавайте. Защото това е Господа. Тия човеци, тия човеци там може за тая лъжа да са пострадали и да отговарят пред Бога. Вие сте лъжци.
Господи, прости. Ама те са умрели. Нищо, че са умрели. На живи, но умрели, прощавайте. Прощавайте! Така, аз така го разбирам. Я не знам как го разбирам. Но аз усещам, когато се моля, некой човек ми е направил пакост и той е преминал и аз се моля, прости му Господи, усещам мир, усещам помазание и присъствие. Бог се радва, когато ние прощаваме на живи и на умрели. Когато им прощаваме, а ако не прощаваме, сега ваша си работа. А искаш да кажеш? Кажи. Не, кажи. Ако... Когато се молят в началото на молитвата, Господи, чуй молитвите ни. Да. Едни водни струи. Водни струи, като от шадраван, такъв. Чисто. Интересно обаче, че имат цветове. Цветни. Различни цветове. Цветни водни струи. Цветни струи. Да. А при... При брат Иво, форми. За брат Иво, когато се върваш. Да, да. Форми. Обаче кичура форми, бели, бели форми. Такъв цвят като, как да кажа, като слонова коса, жълто-бели. Да, да. Има такива череши, дето им казваме бели череши, обаче те като зреят си стават такъв един хубав жълто-бел цвят. Такива форми, аз не съм виждал такива форми. Вие ходихте ли в Ерихон? Ходихте ли? Еми имаше, виждахме форми, но те преди да озреят си имат друг цвят. Друг цвят, да. Но мисълта ми, че в Ерихон има, може би там са най-едрите форми. Да. И те като са слезнали, нали там минават... Израелтяните, и там е наистина китна градина, може да се наложи да отидеш до Ерихон, нали, и да ядеш от тия форми. Нали, те може да са по-сладени или нещо такова. Имаш и още нещо. Това е когато символ верове казвахме, започнахме да казваме символ верове, и един кръстовище с светофар, червено свети, отдолу светнало и жълтото вече. Приготвене за зелен. И искри около светофар. Искри. Искри? Около светофар. Късо съединение. Не знам. Не, това е хубаво, че се борим за вяра, за... Може да означава... Може да означава предстоящо зелено... А, да се освободи, да се даде зелен път за вероучение. Дай Боже. Абе, за Бога всичко е възможно. Зависи сега какво ще стане на изборите, па зависи от много работи. Господ, ако се намеси, само че аз съм малко песимист, защото и баща ми, и аз имахме едни и същи откровения за България. Небето полага старание за спасяването на България. Небето полага старание за спасяването на България. Но българите ще трябва малко да почакат. Да. Първо трябва да бъде спасена Русия. Ние си нямаме представа какво е възможно да стане в Русия. Дали е възможно, аз не знам, но чувам сега разни, пращат ми по интернет, че в Чернобил е страшно нещо. Отново се появяват пожари, отново всичко гори и всичко се крие, само че они отгоре го снимат и то се вижда и след това го кажат. Нали, знаете, миналата година Чернобил гореше тайгата и мълчеха. И тук журналистите нашите мълчат и не казват нищо. И с това предаване, нали, показаха Чернобил, показаха туристи, ходят туристи в Чернобил да видят какво е било. И те ги предупреждават, там хората им казват, не пипайте нищо,
разберете, идвате тук да, да бъдете облачени. Те не искаме да видим. Добре, айде, идете вижте. Идете и вижте. И в това предаване, али, ако съм сгрешил нещо, но чух в това предаване, че някой сега специалисти, специалисти казват, че ако не се събере това уран, дето е пръснат и Чернобил, 20 000 години той ще се разлага. Стойте 20 000 години над Чернобил. А как ще се събере това уран? Кой може да го събере? И затова Панчо вика много ракови боли. Ми раковите казаха, че ще, ще има пик. 60 години бил полуразпада, така ли беше? 60 години. Полуразпад. Това са йодните... Ама това са техни философии. На по-леките, на по-леките частици. А, на по-леки частици. А, нали аз имах братовчет, нали, царство му небесно, професор по физика и химия и го пита, верно ли това са 60-те? Вика, никой не може да го каже. Това, мое, това е предположение. Нема 60 години, не се знае, вика, как, доколко и какво може да случи от този взрив и от тия реакции между тия отделни елементи. Не, не може да се каже какво ще стане. И какво ще стане, това, което казва апостол Петър. Този рибар знае повече от всички академици по света. Той казва, че земята, че елементите ще пламнат, ще се разрушат и всичко, всички неща по земята ще изгорят. Как ще пламнат елементите? Еми ще се разложат от, от радиация. Ще пламнат. Това го е казал преди 2000 години. Обаче, за това, с какво той казва, с каква святост трябва да стоим пред Господа и да очакваме неговото завършване. Добре, друг някой има ли? Кажи, брат Христо. Преди 10 години ти имаше сънища за мен. Там, че искам да те удара и така нататък, аз тогава разбрах, че съм роптал съзнателно, несъзнателно, ти се моли за мен. Молитвата беше да се прекъсна всякакви нечестиви връзки. Защото ти виждаш, че аз съм тук с телефона и там една стълби да седи някакъв, който се хили. Хили се, да. И аз мислих, защото другото го разбрах, но това не го разбирах и ми дойде на ум следното, че преди години, Бог да прости майка ми, говори, че дядо ми на бащата, на баща ми баща, има такъв присмирателен дух. Някакви остатъци има от него, но аз вярвам, че след като се молихме тук да се прекъсна, да аз му споведвам това нещо, защото виждам го в брат ми. Брат ми е по-ярко изразено това присмирателство. Той е такъв, он е такъв, а и в мен е имало. Аз си робът за живота си Далина и тук при една седмица тук, а да дойде така да се присмяга. Викаме ясно, това е онзи, който брат Петър го вижда. Така че аз отричам от това присмятан дух, Господ да го махне. Амин. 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 Дай Боже Господ да ни очиства от тук, от там, от тук, на той не си простил, на оня. Разсъждавайте, простихте ли първо на родините, на братя, братовчеди, простихте ли, ако не сте простили, ще се размините с Небесното царство. Казвам ви, там тия тинчевистите, нали, който говори език, сигурно му е небето. Нали? Който говори език, край, небето е. Обаче, те достоят тинчев, който от него е тръгнало, нали, това Божия църква. Има него изказване, брате и сестри, Господ не дава така лесно бялата дреха на оправданието. Запомнете това, очистете живота си, мислите си, делата си, отношенията си с хората. Очистете се и не се заблуждавайте. Не се заблуждавайте, аз говоря на език и мразиш, брат си. И какво като говориш на език? Меч то звънти и кимвал що дрънка. Нека ми чуе, сестра Мария може да ми се разсърди. Ама не може, не може, разберете ви, или мразиш сестра ти. Не може да я гледаш и говориш на език. И какво като говориш? Какво като говориш? Разбрахте ли ме? Да. Да се молиме Бог, аз благодаря на Бога за този сън. За този сън, за
това, защото трябваше ги закарам тия там в дома на тия хора, които казваха, това не е верно, той тук не е имал нива, нема да му давате нива, а знам, те са по-малки от мене. Но както и да е, и се настроих, и съм го забравил. Тогава се настроих, ама то си останал. И сега Господ каза, айде прости им на тия момчета там. Те преминаха от този свят, обаче ти им прости. Защото ако ти не им простиш, и на теб няма да се прости. Ако вие не прощавате, и на вас няма да се прости. Не се заблуждайте, защото много хора ми питат, да, ама той трябва да ми поиска прошка, за да му проста. Иска, не иска, прощавай. Колко пъти? Колко пъти? 77 по 7. 77 по 7. 490. Добре, друг некои, кажи. Това е Йорданка, която е в Карлуково. Значи тя живее с тервел на семейни начала, тя не е сключила брак. И още на времето брат Иван ми казваше, че не иска да се женят, за да може тя да си взима пенсията. Това е беззаконие и едва. Беззаконие, не бе що. Това е така е тервеле. Това не е само, нали, аз ви казах тук за тия деца в Хисара. Моля се за едно дете, помазани, сила, второ, помазани, сила, третото, никаква сила, никаква помазани. И питам родители, това дете кръстено ли? Кръстено. Вие венчани сте? Венчани сте. Това дете кръстено ли? Кръстено. Венчани сте, нали? Да. А вие не сте венчани, не сме. И това дете не е кръстено. Разберете ми. Няма Бог да се церемони сега, да, ама, нали, такъв е сега. Обстоятелствата, няма обстоятелства, примерно. Няма обстоятелства. Може ли нещо да кажа? Кажи. Щом е шизофрения, тя няма право да работи. Как ще им вземат пенсията? Тя с какво ще се издържа? Това са глупости. Това са измислици човешки, че ще им вземат пенсията. Спокойно мога да се омъжи за теб. Това ли е причината? Че ще иземат пенсията? Няма да иземат пенсията, няма да й дават като самотна майка. Няма, не може. Ама не може да е самотна майка и да се гушка с тервел. Тя няма деца. Тя няма деца. Тя няма деца. Виж какво, оправете си тая бъркотия. Оправете си тая бъркотия. Не може, не става. Не може. Ние се молиме и се молиме за такива неща, за такива затънени, за дънени работи и се молиме и се молиме и се молиме и само губиме времето на хора. Не прощаваме на брат си, не прощаваме на сестра ми, живеят на семейни начала, не знам какво правят, а ние се молиме, викаме, крещиме тук, няма да стане. Няма да стане. Може да се порядаме, Господи, покажи причината. Да, защо е на това държи? Тя ние не знаеме, тя е в Чоме в Карлуково, тя е психично болна. Значи, тя си е психично болна, тя си е болна от шизофрения. Но, за да бъде изцелена тя или родители, трябва да се покаят. Не може, трябва да се покаят. Тя ние имаме изцелени хора от... В Карлуково е в гарака кумшиите, съседите. Затова, защото тя много крещи, много вика. На него му е разбила зъбите, вие са ти умърчите. При първото време... Еми, тя не е добре, тя е луда. Нека, това е истината. Шизофрения значи луд човек. А защо това не е луд? Това ми е кротък. А тя бие, ето, той няма зъби, тя направо... Той спи как спи в сън, тя така бие. Какво направо с тази жена? На входа щупиш таковото с главата си. Ама тя може и да се фърли от прозорец и самоубие. И после вие ще бъдете виновни. Тя има ли родители това? Няма родители. Тя е взето от дом майка и дете. Осиновителката е разсиновила. Е, той е осиновители, нема ли? Има, обаче е разсиновена. Апартаментът е преписан на сестра й, защото и там е чупила и е трошила всичко, троши телефони, прозорци, какво намери пред себе си чаш и всичко чупи и троши. Това да направя тази жена луда. Направо бие. Бесове, бесове. Ами ви сега, така е, обаче грехът си е грях, сестра Мария.
Ние не можем да вървим срещу греха и да кажем, Господи, верно е, че така, че блудниците ще бъдат погнати, то е за Рома. Дай се аз за това момиче, то не е добре. Айде, вкарай го в рая. Нема да стане. Нема да стане, греха си е грех. Не може. Тя изхвърли всички духовни книги на сина, но оставяха. Всичко изхвърли. На времето е била магиосница. Тя се занимавала с магия. И сега дявола я гони и затова е стигнала до това положение. Еми вие пък как така си съгласихте, че Тервел живее с магиосница? Това какво е? Той се съгласи. 8 пъти се е трубил за нея. Тя е омагиосала и него. Тя го омагиосала и той се върза. А, и той вече е върза. Еми, какво да правим се? Айде кажете, дайте съвет. Какво да правим за това момиче? Нищо не мога да направим. Ще стои там в психиатрията, докато дойде на себе си. Ама тя тъпчат с лекарства. Еми, тъпчат я с лекарства. Ако има някой там друг да каже, да си каже мнението, разберете ме. Може, възможно е, нали, такъв случай, но ако са се обрекли и са застанали в църквата и са казали, ние се обричаме да бъдем и мъж и жена, нямаме възможност да правим сватба, ама като нямате възможност, идите в съвета да турите един подпис там. Добре, да се изправим, да не губим време, защото стана. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С нашите домове. Амин. С чадата ви. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.